Денят започва в сряда. Битката срещу коронавируса, между здравната система и нагласите в обществото за трудните решения и очакваните проблеми. Доцент Ангел Кунчев. Родители, учители и ученици в дистанционната форма на обучение. Какви са тревогите и трудностите и могат ли да се преодолеят? Как да защитим данните си в мрежата и какви са опасностите? Съветите на експерт по киберсигурност. Кога и как децата ще се върнат в детските градини? Дипломация и преговори между София, Скопие и Брюксел за политическите решения и историческите спорове. Денят започва от 6 до 9. С мен Христина Христова. Бъдете с нас. Първи сме. В сряда бъдете с 100% будни. Отбелязваме 78 годишнината от рождението на професор Стефан Данаилов с неговите обичани ученици Стефания Колева и Асен Блатечки. Първият българин осъществил спускане с сноуборд от 8000-ник, описа приключенията си в книга. Бременност по време на COVID. Спомен за една от легендите от златните години на Холивуд – Кърк Дъглас. Авторът на романа «Глина» – Виктория Бешлиска. Каква беше 2020 за съвременния икар, парапланеристът Веселин Овчаров? Веднага след новините в 9. Мария и Стефан. В сряда в Култура БГ очаквайте. 100 години от рождението на световно известния фотограф Хелмут Нютън. Нов български университет създава фонд на името на Васил Димитров. Кукленият театър във Варна подарява приказки за градините с деца на медици в цялата страна. Филми и дискусии в София Документал. Фестивал за документално кино с фокус върху човешките права. Гледайте Култура БГ. Всеки делничен ден от 11 часа. Добро утро! Денят започва точно в 6. Аз съм Христина Христова. Успешен ден от целият ни екип, уважаеми зрители. В студиото днес съм с Румен Йовчев, Иво Бързаков и Ева Кикерезова. Ваксините срещу COVID-19 и трябва ли кога децата да се върнат в детските градини и училищата? Това ще е акцентът в днешното ни предаване. Ще говорим за това с доцент Ангел Кунчев, държавния главен здравен инспектор. Ще питаме и синдикати, директори и родители. А вие може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница. Редакторът ни Габриела Гаврилова ще следи за всичко, което ни пишете. А какво още сме ви приготвили в днешното предаване, ще ви кажем след малко. Сега акцентите в новините с Румен. Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. Коронавирусът ще бъде и при нас основен акцент и днес. 3980 са новите случаи на заразени с коронавирус при направени над 9000 PCR теста. Имаме обаче голям брой излекувани, 3400. 20 милиона души са вече заразените в Европа. 40% съставлява в световен мащаб броят на заразените именно на Стария континент. Отнес Дания въвежда и германската провинция Бавария въвеждат нови по-рестриктивни мерки. Ще видим и как се случват нещата с вакцинирането в Великобритания. Знаем, че там вече то започна. Първи в Европа, поне такава масова имунизация се случва там. А какво в спорта, Иво? Ами, ти не отбеляза голямото завръщане на Румен тук в ефира. Добре дошъл, Румен. Радваме се, че отново си. Добре заварил. Оцелял след коронавируса. Изглеждаш прекрасно. Това е важно. Да продължим с спортите. Грандиозен скандал беляза Шампионската лига. Двубоя между ПСЖ и Истанбул Башакшехир беше прекратен вчера, след като беше отправена расистка обида от страна на четвъртия рефер към един от хората в щаба на Истанбул Башакшехир. Прецедент в историята на Шампионската лига и въобще на футбола. Съдя да отправя расистки обиди. До къде се докарахме? Днес ще бъде доигран този матч, след като бе прекратен в 13-14 минута двубоя. Ще има нова съдийска четворка за тази среща. Добре, това е интересен сюжет, на който малко по-късно ще коментираме. Ева, какво ще бъде времето днес?
Днес ще е по-топло от средното за периода, но пък ще бъде облачно на места с валежи. За мен типичен декемврийски ден, доста даже хубав, нали, поради факта, че ще е топло, ще валят и дъждове. Вчера изненада снега на много места. Хората видяхме в Русе, че беше почти града под блокада и създаде много неприятности за шофьорите, но както разбираме, вече нещата ще влизат в нормалните си граници за декември. Така слагам началото на днешното предаване. Останете с нас следващите 3 часа. Денят започва в сряда. Битката срещу коронавируса, между здравната система и нагласите в обществото за трудните решения и очакваните проблеми. Доцент Ангел Кунчев. Родители, учители и ученици в дистанционната форма на обучение. Какви са тревогите и трудностите и могат ли да се преодолеят? Как да защитим данните си в мрежата и какви са опасностите? Съветите на експерт по киберсигурност. Кога и как децата ще се върнат в детските градини? Дипломация и преговори между София, Скопие и Брюксел за политическите решения и историческите спорове. А сега останете отново с Христина. Благодаря ти, Ева. Ще започнем взора на темите по света и у нас с нещо, на което акцентирахме в самото начало на нашето предаване. Великобритания стана първата държава в света, започнала масово вакциниране с разработката на Pfizer-BioNTech, същата вакцина, с която ще започнем да се имунизираме и ние. Шест часа и 31 минути. Ковентри, Великобритания. 90-годишната Маргарет Кинан е първият човек извън доброволците по време на изпитанията на ваксината, получил доза от разработката на Pfizer и BioNTech срещу COVID-19. След седмица ще навърши 91 години и за нея това е най-хубавия подарък за рожден ден, който би могла да има. В началото мислех, че се шегуват, че ще съм първата вакцинирана. Много съм щастлива и се надявам да допринеса за това и други хора да пожелаят да се вакцинират. Трябва да направим каквото можем, за да се отървем от тази ужасна болест. Със своята синя тениска с пингвинче и пожелание весела Коледа, Маргарет със сигурност не просто ще остане в историята на пандемията, но и ще бъде запомнена с усмивка. А след нея дойде ред и на Уилям Шекспир. 80-годишният Шекспир мигновено се превърна в сензация в интернет, където вдъхнови фразата «Укротяване на заразата». Ваксината е безплатна, поставянето и доброволно. По решение на здравните власти, фармацевтичният гигант Pfizer ще бъде освободен от отговорност при евентуални негативни последици за поставилите ваксина хора. Ваксинираните днес трябва да получат втора доза след 3 седмици, а имунитет срещу COVID-19 ще имат след 28 декември. Това е началото на края на пандемията, но е важно хората да продължават да спазват мерките, защото предстои да извървим дълъг път. До края на месеца се очакват още 4 милиона дози. За сега имунизациите ще се извършват само в 50 болници, които имат условия за съхранение на ваксината при минус 70 градуса. Със сигурност има хора, които по политически, идеологически или медицински причини са против вакцинацията, но според мен грешат. Приоритетно ваксини ще бъдат осигурени за 9 групи хора, сред тях тези от домовете за възрастни и служителите там, медиците и другите служители на първа линия в борбата срещу вируса, както и всички над 80 години. От Бъкингамския дворец не потвърдиха новината, че 94-годишната кралица Елизабет II и 99-годишния принц Филип ще получат доза от разработката на Pfizer. Великобритания е една най-засегнатата европейска държава. Жертвите на вируса са над 60 000. Заразени са повече от 1 милион и 700 000 души. А у нас нови линейки за спешна помощ. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов получи от изпълнителя по договора и предаде на центровете за спешна медицинска помощ в София, Пловдив, Бургас, Варна, Добрич и Търговище 20 нови оборудвани линейки. Фризерите за ваксините вече са тук, но все още са празни. Ваксината ще дойде не по-рано от началото на следващата година. И както беше обещано, първите ваксинирани ще са лекарите, без значение дали са или не са прекарали COVID. Списъкът с техните имена трябва да бъде готов до четвъртък. Само за София срокът се удължава до понеделник. Това е само за територията на София, защото има изключително голяма активност и желание на колегите да се включат. Дали резултат от бързите антигенни тестове ще влязат официално в статистиката, въпросът все още е спорен. Но министърът призна, че е за такова решение.
От самото начало аз съм радетел на приравняването на антигенните тестове с PCR-ите и в момента надделяват позициите в тази посока. В статистиката от последните дни здравният министър вижда добра тенденция. По-малко заразени и по-малко натоварени болници. И обеща, че ако това продължава до четвъртък, още в петък ще издаде нова заповед. В петък ще има заповед за яслите и за детските градини, само за тях. До края на седмицата, ако така вървят тенденциите, те от понеделник ще отворят. А днес от София към 5 града тръгнаха чисто нови линейки. Тези 20 линейки, виждате, днес ще тръгнат за центровете за спешна медицинска помощ. Още 140 линейки предстои да тръгнат към други краища на страната. 42 ще са за труднодостъпни райони и обществената поръчка за тях все още тече. След малко още по темата за ваксините и COVID-19, сега към студентския празник вчера, който тази година премина по-различно от обичайното заради пандемията. Полицията и общинските власти правиха засилени проверки за това спазват ли се мерките. 25 000 студенти или едва 9% от общият им брой у нас бяха направили резервации за 8 декември. Предпочитани бяха вили, къщи за гости или малки семейни хотели. Традиционно курортите в Югозападна България бяха сред посещаваните места от младите хора за отбелязване на празник. COVID-ситуацията тази година принуди студентите да празнуват по-тихо. Прочутите механи са заключени, а улиците на старата столица и Ярбанаси пусти. Тук има доста хотели, къщи за гости, ресторанти, механи, които обичайно на тази дата, а дори и ден преди нея, абсолютно всичко е резервирано. Тази година, за жалост, заради пандемията, нещата не са точно такива. Много младежи ще се съберат с най-близките си колеги в домашна обстановка. Сега ще бъдем, може би, в по-тесен кръг, 4-5 човека, в апартамент на моя приятелка. Може би е по-важно това да запазим близките си здрави, да запазим празничния дух, независимо дали ще бъдем много хора или по-малко. От тази година ще посрещнем един далеч по-различен 8 декември, в който най-важното няма да бъдат празненствата, а по-скоро ще бъде важно личните задължения и отговорността. Мирослав и със студентите му са избрали да празнуват 8 декември във вила край Дупница. Вслушали се в предупрежденията да не се събират много хора на едно място. Всъщност коронавируса ни даде един друг поглед, който да видим, че всъщност ние може сега. Всъщност ние си изготвихме сами, всичко си правим сами, което е доста по-уютно и приятно. Младите хора не се притесняват от проверки, защото групата им е от 6 души. Няма други почиващи. Няма и персонал. Предоставени са ни всякакви материали за почистване, дезинфекция, препарати, всичко, което ни е необходимо за едно спокойно изкарване на празника. Ако при проверка в къщите за гости се установи, че не е спазено изискването за не повече от 15 души на едно място, на всеки може да бъде наложена глоба от 300 до 2000 лева. Както разбрахте, детските градини и яслите ще отворят врати в понеделник, ако до утре данните за разпространение на COVID-19 покажат, че има спад на заразените. Това обяви министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, а другата седмица окончателно ще се реши дали бързите антигенни тестове да бъдат приравнени на PCR тестовете, за да могат резултатите от тях да влязат и в официалната статистика. А столичният кмет Йорданка Фандъкова коментира, че не е време за отпускане сред обществото. Носене на маски, осигуряване на отстояние 1,5 метра между клиентите, подсигурени дезинфектанти на входа и редовна дезинфекция на обекта са изискванията за противоепидемиологичните мерки в проверяваните търговски обекти в София. Проверките се правят от 20 октомври. В тези вчерашни проверки са съставени 5 акта за административно нарушение. Един акт е съставен на представител на търговеца, който е продавал без маска. Останалите 4 са на посетители, купувачи в обектите. Имаме много ясен график, проверява се по няколко пъти един обект, за да не би след първата проверка така да се отпуснат и да спре контрола. Столичната община е в готовност да отвори детските градини на 14 декември при заповед на министъра на здравеопазването. Възложила съм да се следи много внимателно, да се използва това време, да се дезинфекцира допълнително и съответно да се отоплят през съботата и неделята, ако бъдат обявени отварянето на детските
детските градини, да се отоплят сградите. Днес кметът на София направи оглед на новостроящата се детска градина Слънце в квартал Владая, в която ще бъдат отворени 75 нови места. В момента столицата се строят 14 нови детски градини, а до края на годината ще започне строителството и на нова сграда в квартал Възраждане. За следващата година залагаме сериозен бюджет за строителство на детски градини, заедно с проектирането и отчуждаването. Около 70 милиона лева залагаме в проекто бюджета за 2021 година. Това е възможно и благодарение на голямата подкрепа, финансова подкрепа, която получихме от правителството в размер на 70 милиона лева за строителство на детски градини и училища. Сградата на детската градина във Владая ще бъде открита в началото на пролетта. А малко по-късно ще разговаряме с заместник-кмета на София Тодор Чобанов, именно за организацията, която се създава, за да бъдат отворени детските градини и ясли от следващата седмица, ако министър на здравеопазването позволи това. Глобяват концесионера на плажа в Созопол заради багер, който правеше изкуствени диги край морето. Ето и подробностите. Жителите на Созопол излязоха на протест срещу действията на концесионера на плажа, който по думите им разрушава пясъчната ивица. Притеснени са от факта, че багерите работят по тъмно. Ето с нощи тук е копал пясък от морето. От морето е изкарвал този пясък. Е това на какво прилича? С това се унищожава екосистемата. Значи лятото като вървиш, като вървяхме, беше пълно с мидички. Беше пълно с рачета, с рибки, които плуваха между краката ни. Сега това нещо от миналата година го няма. Концесионерът обясни, че се изгражда контраборд, който не уврежда по никакъв начин плажа, не вреди и на флората и фауната. Вчера багерът подготвил чували с пясък, които да опазят от приливи заведенията на плажа. Работата се проточила и за това продължили по тъмно. Днес не успяхме да се свържем с концесионерът на плажа, но в писмено становище той увери, че пясъкът, който се използва за ето тези диги, не се изкопава от морското дъно, а от ивицата. И целта е единствено да се запази тя по време на зимните месеци, когато морето отнема от пясъка. Концесионерът твърди, че е уведомил всички институции за изграждането на дигата. От Министерството на туризма съобщиха, че предприемането на съответните дейности следва да бъде извършено след получаване на становище дали са целесъобразни и законосъобразни. Концесионерът ще бъде глобен в размер на 5% от годишното концесионно възнаграждение. Днес беше извършена проверка на място и от басейнова дирекция, за да се установи дали изгребаният пясък е от водата. Неизпълнените от ВИК оператори показатели за качество да се отразят от Комисията за енергийно и водно регулиране в новите цени на водата за следващата година. Това поиска Върховната административна прокуратура в писмо до регулатора. Нито един от 29-те ВИК оператори не е изпълнил напълно всички показатели за качество през 2019, сочи анализът на Комисията за енергийно и водно регулиране, изпратен до прокуратурата. Пет от дружествата не са изпълнили дори наполовина заложените показатели за качество в бизнес плановете. При 11 ВИК оператори на изпълнението е между 40 и 50%. При останалите 13 дружества на изпълнението се движи между 7 и 11 на 100. От КЕВР обясниха, че пропуските са калкулирани в проектът за нови цени на водата. Новото през тази година, което се прави в процеса на изменение на цените, е, че се оценява вече и постигнатия резултат от страна на операторите по отношение на изпълнението на инвестициите спрямо одобрения бизнес план за този 3-годишен период, който измина 17-19 и постигнатите нива на показателите за ефективност на ВИК услугите. Затова и предложените за следващата година цени са в широк диапазон от поскъпване с 6% до поевтиняване с 22% за различните ВИК дружества. Най-голямото увеличение за София с около 17 стотинки на кубик, а най-голямото поевтиняване за Видин с близо 50 стотинки. За всяко дружество нещата са различни, трудно е да могат да бъдат, как да кажа, обобщени. Намаление на цените се отчита основно за оператори, които не са си постигнали изпълнение на инвестициите или показателите за ефективност. Последният работен ден на годината КЕВР ще одобри окончателно цените на водата за 2021. И към тема, която също ще коментираме днес в нашето предаване, няма съгласие за преговорните рамки с Република Северна Македония и Албания, съобщи министъра по европейските въпроси на Германия Михаел Рот, след заседание на съвета по общи въпроси в Брюксел.
България е единствената държава, която не е подкрепила рамката за Скопие. Германия се надяваше в рамките на нейното председателство да бъдат насрочени първите междуправителствени конференции и преговорите с Република Северна Македония и Албания да започнат. Род коментира, че се надява по време на председателството на Португалия да има пробив по въпроса. Според него, липсата на решение за Скопие и Тирана е тежък удар върху политиката на Европейския съюз за Западните Балкани. Въпросът е не дали, а кога формално ще започнат преговорите в рамките на една междуправителствена конференция. Затова не успяхме да се разберем, но все пак бих искал да изразя оптимизъм, защото само една единствена страна не беше готова да подкрепи преговорната рамка. Тази рамка трябва да бъде подкрепена от всички 27 държави и също така от самата държава кандидат, в случая Република Северна Македония. Надявам се, че това решение няма да обезкуражи нашите партньори в Скопие и те ще продължат политиката на реформи. Сигурен съм, че следващата година може да бъде постигнат напредък. Скопие определи ветото на България като безотговорна геостратегическа грешка. Това се казва в изявление на македонското правителство. В текста се изтъква, че България е застанала на пътя на европейската интеграция на Северна Македония. Подчертава се, че македонската национална идентичност не е била, не е и не е възможно да бъде обект на преговори. И още, цитирам, македонският народ и македонският език са стълбовете на македонската идентичност, които идват от миналото и са стълбове на европейското бъдеще. В изявлението кабинетът уверява, че страната е готова да започне преговори и има воля да продължи вътрешните реформи. Изтичат решаващите дни за постигане на търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Документът трябва да регулира отношенията между Лондон и страните членки, след като правилата на Съюза престанат да важат за острова. Три са темите, които спъват подписването на бъдещо търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Правилата за вътрешния пазар и конкуренцията, контрола на изпълнение на договореностите и риболовът. Европа не иска британските компании да получават неправомерна държавна помощ и по този начин да се превръщат в нелоялни конкуренти на европейските. Лондон отговаря, че след 1 януари Брюксел няма да има думата за това. Двете страни не могат да се разберат и кой да бъде арбитър на бъдещето споразумение и да следи за спазването му. Другият голям проблем остава риболовът. Европа настоява достъпът до британски води за европейските рибари да бъде гарантиран. Лондон обаче е против. Да се полагат усилия, да. Компромиси също. Казали сме го честно на френските рибари. Но да жертваме нашия риболов и рибари, това не и британците го знаят. Говорител на Еврокомисията не изключи възможността преговори между Лондон и Брюксел да има и до година. Това обаче няма да промени факта, че ако не успеят да се разберат в следващите дни, на 1 януари Великобритания ще напусне Европейския съюз без сделка, с всички последствия от това. В момента преговаряме за бъдещо споразумение с Великобритания въз основа на мандат, даден ни от държавите членки и подкрепен от Европейския парламент. Ако тази сделка не влезе в сила на 1 януари, тогава ще имаме ситуация на напускане на Евросъюза без сделка. Това не изключва възможността след това отново да преговаряме. Междувременно Лондон и Брюксел обявиха днес, че са се разбрали Великобритания да изтегли оспорваните от Европейския съюз клаузи в британския законопроект за вътрешния пазар, които биха противоречали на споразумението за напускане. Българска фирма ще достави 98 нови бойни машини за специалните сили и това предвижда договорът на стойност близо 50 милиона лева, подписан вчера в Министерството на отбраната. Машините са разделени на 10 типа, сред които високо бронирани с автоматично ръчно управляван боен купол, тактически, с радиозаглушители, командно-щабни за медицинска евакуация и линейки. Те трябва да бъдат доставени за срок от 3 години при 5 годишен гаранционен период. Това дело е патриотично, защото не само повишаваме способността на нашите специални сили, но по този начин с парите на българския данъкоплатец да подпомагаме българската икономика, а не да изтичат някъде в чужбина и на България да гледат като една колониална държава, която е длъжна да купува само от някъде, защото сме членове на нещо. Командирът на специалните сили определи договора за доставка на новите машини като исторически за българските командоси.
Аз съм убеден, че ще повиши изключително способностите на силите за специални операции за изпълнение на целия спектър от задачи, включително и изпълнение на нашите основни отговорности по националния план за противодействие на тероризма. Договорът предвижда още фирмата доставчик да изгради и оборудва технически център за ремонтни дейности в базата на силите за специални операции. Първите бойни машини трябва да пристигнат в средата на следващата година. Над 1000 часовници е събрал в колекция Васил Лапев в дома си в Кюстендил. 78-годишният мъж е часовникар по професия, а ателието му е едно от последните останали в града, в което Лапев, заедно с съпругата си, все още ремонтират сложните механизми. Часовникарският занаят възрастният мъж наследил от дядо си и от своя баща. Разказа, че от 10 годишен започнал да ремонтира часовници. Работехме на пазара, на Детмак, където е срещу пожарната, там работехме. На много места сме работили. Тие старите часовникари беха всичко по механични часовници. Сега е всичко е електрониката и това е. Часовникът е едно от най-древните човешки изобретения. Това провокира интереса на бай Васил да започне да ги колекционира. Без часовник няма живот. Това е точното време на света. Насекъде без часовник няма. Даже у армията, като са били, германци са правили часовник специално за войниците. А па по турската армия па са правили специално часовници за турската армия. В дома си Васил Лапев притежава всякакъв вид стари часовници. Ръчни, стенни, джобни и будилници. Любопитното е, че всички работят. Най-старият в колекцията е салонен часовник, немско производство, който е на повече от 100 години. Музика. Ето. На всеки час музиката се пуска. Това е сигурно също над 70-80 години, де и 100 може. Ето, той е Кръстоточев. Също е стар много. Ето, той е много стар с часовни. А те са, ето Кръстоточев, къде пише? Кюстендил. Най-многобройни в колекцията са ръчните часовници. По думите на Лапев, в съвременния свят все още има хора, които харесват да носят на ръката си стари и ценни модели часовници. Има много, ама няма кой да ги прави. Те са много сложни. Сейкото, Ориента, Шаохаз, те имат много, много такива. Швейцарски часовници са много. И японците произвеждат много сложни часовници. И руснаците произвеждат сложни часовници. Обаче няма кой да ги ремонтира вече. В ателието на семейство Лапеви все още идват клиенти, които носят часовници за поправка, но възрастният мъж с тъга споделя, че часовникарството като професия замира. Оня ден да ремонтирах два часовника, те от тия славички да ремонтирах два. Даже ми много молят, и за стени ме могат да ремонтирам, обаче не мога вече. Аз съм годинките си, ръцете, всичко си вече казвам. Часовникари нямаме вече. Ние край. Само съм останал от старите часовникари, аз по пазара и тук на Роза. Лапев има намерение след време да покаже в изложба част от богатата си колекция. Според него тя ще бъде интересна, защото има уникални модели часовници, които вече не се произвеждат, носещи духа, но от миналото време. Останете с нас и след прекъсването, за да погледнем заедно към социалните мрежи. Обещахме ви и преглед на социалните мрежи. Преди малко видяхте и кои са основните ни теми и гости в днешното предаване. Габриела Гаврилова очаква вашите въпроси и коментари на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Вижте я и наистина каквото ви интересува, можете там да ни пишете, за да прозвучат и вашите въпроси, а и да получите отговор в ефира. Доцент Ангел Кунчев е един от събеседниците ни, но ще отворим и важната тема за образованието днес. Важна за много родители, дали децата я ще тръгнат на детска градина и училище и от кога. Всъщност, първото обещание именно за детските градини и ясли, които ще могат да бъдат отворени от другата седмица. Малко ми скърца стола. Добре, няма да се въртя повече.
С един сюжет от Забелязано в София продължаваме. Георги Иванов Гонзи публикува ето това сега, което и ще ви покажем. Аз си мислех, че е гонка между двете коли. Нещо, което за съжаление много често се вижда в на големите булеварди в София и не само, разбира се. Каруци, които са абсолютно не обезопасени. Няма, да, няма... Да. Подготвят се с дърва не за... Не са сложили червен парцал отзад, че е дълъг товара. То се чудим сега, кое е по-голямото нарушение тук. Първо, каруца, абсурдно да се вижда по булевар в София и не само, както казахме, толкова натоварена. И с тичащ покрай нея човек, който може би се опитва именно това да предупреждава, че нещо се случва. А това къде се намира? Не знам, в София, но в кой квартал не мога да кажа. Поне нямаме информация. Красна поляна, казва нашия редактор. И аз така си мислех, ама не знам. Защо ли? Да. Не съм убеден. Да, да, ясно. Така че обяснение. Предупреждаваме, бъдете внимателни, а пък и институциите да вземат нещата в свои ръце и да контролират повече. Отиваме във Варна. Там пък проблем с отново наводнение. Тие варенци ги потопиха. Абсолютно. Красимир Христов публикува тази снимка. Това би трябвало да бъде пешеходна пътека. Друг е въпросът дали този момент може да бъде използвана като такава и откъде хората всъщност трябва да пресичат. Първо трябва да си начертаеш маршрут и тогава да тръгнеш, според мен, за да не се изненадваш. Тук трябва, според мен, да се заобиколи, за съжаление, но явно Варна действително има голям проблем. При всеки по-голям дъжд да. Имат някакви наводнени такива пътни артерии. И то главни булеварди. Да. И отново от Варна ви показваме този клип. В групата Забелязано в Варна, квартал Левски, се случва блок 9, отход 8. Събрани са ви бокуците споко, ако ги хвърлите пак. Пак ще ги намерим пред вход, ще ги намерите пред хода ви. Пише, нека да погледнем само кой публикува този клип отново. Много неприятна гледка, за съжаление, много характерна за повечето така блокове в големите градове на страната. Да. Именно за това Юлия Христова е толкова гневна в поста си, очевидно, защото може би не се случва за първи път. В крайна сметка много пъти сме го коментирали. Това няма кой да се погрижи, ако ние самите. Аз не знам как имаш душа да изхвърлиш нещо. Ей, така, от терасата просто. И някой друг трябва да се погрижи след това. Не, тези неща дали фаса от колата ще си изхвърлиш, дали дъвката, дали някакво малко... А пък, камо ли, нали, контейнерчето от безалкенчето, от безалкохолното или кутията ти от цигарите, да? И да си хвърлиш през прозореца, толкова пъти сме ставали свидетели на подобно нещо по улиците, по големите междуградските пътища. Аз лично не съм забелязал да се правят глоби, да се съставят тактове за нещо подобно. Ами да, но когато това стане точно така, нали, да бъде... как се казва? За мен личният пример на Да се глобява за бокуци, които се хвърлят от колата. Личният пример е много важен във всяко едно семейство, защото така се възпитават и децата. Ако те виждат, че родителите се хвърлят по този начин в буклука, няма как да не последва. Сега ще ви разкажа една история. Да гледат пътуваме, малко повече култура, БГ. Пътуваме от Лозенец към Равадиново. Има някакъв воден такъв атракцион там. И караме, и си караме след някакво бусче, и изведнъж от това бусче пада някакво кенче, кока-кола. И на мене направо душата ми ще изкочи. Нали? Как да може такова да нещо по пътя? Да. И то така се случва, че наистина стигаме на едно и също дестинация. И аз сега се чуда какво да направим. Мъжът ми ме гледа, вика, добре, виждам те, че нали, това няма да приключи за тебе тук до края на морето. Върви, нали... Да, кажи си каквото си имаш, нали? Той знае, че аз не съм скандалджик, аз съм много възпитана, нали, така. И отидох и им казах, и там майката беше направо потресена и така се скара на детето. Не, не, детето, защото се оказа, че детето си изпил там фантата или каквото беше, нали? Си я хвърляло през прозореца.
И скара му се, между другото, много кофти стана, много неприятно. И се вижда, че наистина... даже вече със сигурност няма да се случва повече. Вече ще го е запомнил. Да, детето беше насмело и то доста. Дали жената само не се е засрамила пред хората и просто направят забележки пред хората, после въпросът е как ще продължи. Да, няма как. Съвестно прие забележка. Да се надяваме, че... Аз съвсем мило и го казах, нали, не е било нещо гърмо. Докато и кръщях. Това е нещо, което няма как да изчерпваме като тема наистина, но се присъединявам наистина личния пример. Когато се направи подобна забележка, тя наистина би била оправдана и има ефект, особено когато говорим за деца, те помнят тези неща. Сега нещо, което задава като въпрос Георги Александров. Интересно решение на Столичната община. Питането е някой попитал ли собствениците на сградата, дали са съгласни. Площад Журналист 1 се случва това. И виждате, оставено... Всъщност, можем да погледнем и по-надолу в самите снимки, за да видите и сюжета. Поставени са от общината, очевидно, къщички, ако можем така да ги наречем, за бездомни кучета. Кучето е кастрирано, пише и така нататък. Да, не знаем дали са попитани живеещите там, но очевидно пък така или иначе те си животни са обитавали това място, след като е поставено и там... място, което пък зимата, наистина, те да се чувстват и по-добре и на топло. Според мен е една добра идея. Не знам вие какво мислите. Така пише и Радка Мецанова, между другото. Да. Супер решение, да. Вместо животните са... Със сигурност от общината са забелязали, че там има бездомни кучета, за да поставят тази къщичка. Точно така. Но наистина е добро решение. По-добре, отколкото, примерно, в хода да стоят кучетата. Да, знам, че има хора, които така или иначе се грижат за животните, така че поне има къде и какво да пренощуват. И както казахме сега в студеното време, поне да са на топло, а не в входовете. Това, което сега ще се опитаме да ви покажем, ние вчера тук Иво особено призова нашите зрители да ни изпращат коледна украса от местата, където... Но не е това, не е това... Добре е, да. Не е това, но добре е. И това не, също е един наш редовен... Юлия призова. Редовен да зрител ни го показва. Минчо Мачев ще подскажа на нашите зрители. Минчо Мачев изпрати снимка вчера, на която е показана една такава украса. Аз, честно казано, тъй като и не пише точно откъде е място, не мога да го разпозная. Не знам. Може и да е във врат. Може и да е във врат. Помагайте, ако ви е познато това място. И на мен място. Това място ми е абсолютно непознато. Дори и по паметника не мога и да се ориентирам. И аз се ориентирам по паметника, но не мога. Но така явно или иначе... Явно никой от нас не е бил на този площад. Да. Ами, не, може и кадъра да не ни позволява да се усетим къде. Евентуално, ако някакви коментари, Габи би могла да ни подскаже. Като да нямаше, колегите не успяха да познават Пловдив. Ако добре, беше тук, не знам. Може да ни издаваш. Очевидно е пропуснал точно това предаване, когато се чудихме украсата от къде. Да, много ви гледах всяка сутрин, между другото. Сигурна бях. Дена бях. Ставал си в 6 със сигурност, за да си пуснеш. Не, просто се будих. Просто си... Сега нещо, което ти си ни подготвил да видим така, точно. Да, това са птички. Много така забавно, много приятна гледка. Интересно е тази синята птичка, как се е появил в тази това семейство или... Но си се чувства стабилна част от него. Опитах се да разбера какви са точно тези птички, така наподобяват на българските връбчета, но според мен не са, може би Иво ще каже, гледам, че... Ма много е сладко. То е написано, но нямам представа какво означава. Не знам, няма какви... Е, ти имаш афинитет към канарчета, това не са канарчета. Не са със сигурност канарчета. Ама не, тук пише, че синята птичка е била възрастната, пък другите са били децата. Ти да видиш, да. Сега е една препратка преди мача на Кубрат Пулев, разбира се, тук... Как всяко едно дете може да намери начин да се забавлява. Той кобрата така загряваше с мача. С коментар като от професионален матч. Оп! Удари го. И сега внимание отново. Много защитна стратегия избрал. Може ми за следване, за реванш, ще трябва да избере по-такова стратегия. Но първите няколко опита бяха успешни. Едва накрая успя да бъде така нокаутиран от лопатата.
Той е малко като Майк Тайсън, впуска се така в дълбоките води и се бие. О, в Исландия какъв път има. Да, това е моят видео. Това е по-интересно от Варна, наистина, да. Да, да. Но е подобно. Може би сте взели пример. Може би в един момент Варна така може да заприлича. Абсолютно. То въобще не е смешно. Ще бъде доста атрактивно. Ние с чувство за... с най-добро чувство за хумор говорим. В момента сега да не предизвикваме... Не, тук не е чувство за хумор, тук е ирония. Тук е ирония и трябва да се усети тази ирония, защото Варна си е един от най-красивите градове. Какво се случи, нали, с него? И трябва да се вземат мерки, но това е красиво. Прилича малко на булевард България миналата година и той беше в подобно състояние. Тази година. Е, сега минала, тя свърши тази година. Тази година... Голямото наводнение беше тази година. Голямата карантина е тази година. Да. Така, спомняте ли си преди, мисля, че беше миналата или по-миналата седмица, ви казах за един спътник, Коперникус, мисля, че се казваше, който ще ни показва какво се случва в океана и ще получаваме. Ето, първите снимки са от него. Това е... един от най-големите айсберг, това е най-голямото парче айсберг, което се е откъснало. А-68 е познато. И то се движи в момента на около 120 км от Южния полюс. И така съвсем променя климата в района. И освен това, поради факта, че той ще се спре в... не мога да сетя точно в кой остров... това много ще попречи на пингвините с тяхното изхранване. Така е, такива данни са взети. Така може да продължим нататък, понеже сме на вълна снегове. Да не акустира само на пристанището във Варна, че ще стане лошо. Това, нека обаче, да ги оставим на мира Варна. Нещо не се вижда много хубаво, но много хубав снеговалеж, много плътен снеговалеж. Това от Италия. Ако искате, дайте следващите снимки, колеги. Това не се вижда много. Да, не е много подходящо за плазма. Искам да видите, това е в Австрия, мисля, че беше. Да, в Австрия. Погледайте колко сняг е навалял. И как се чисти тази кола. Този нали? Човек, според мен, няма да се изчисти това. Трябва да си отдели малко как повече време. Как си я открил колата? Дайте ако е в България, със сигурност няма да си почисти. Само една дупка, за да вижда. Да, тук продължаваме. Но това доста е от Италия. Здрава кола, очевидно. Издържа. Тези снимки са от Италия. А ако искате да видим и още... Това предполагам, че е някъде в Северна Италия. В снеговалеж. По-към Алпите. Да. Виждаме колкото са къщичките, толкова и снега на тях. Добре. Да, така. Скоро и у нас. Не, мерси. Това е от преди няколко дни. В Турция, в Истанбул. Това са стотици огромни медузи, да, които са изхвърлени на брега. Аз си направих труда да изчета доста коментари по темата. Всеки се пита първо защо са толкова огромни, защото те са огромни тези медузи, изключително нетипични за района. Второ, всеки казва, че всеки трети коментар имаше нещо общо свързано с някаква радиация в района. Опитах се да намеря малко повече информация за тази радиация, но така от някой достоверен източник, който да ми вдъхва доверие, не открих нищо. Хората абсолютно не знаят на какво се дължи това нещо, но е много странно. Преди няколко години имало подобно явление и в Исландия. Очевидно е реакция на природата. Има смисъл от това нещо и се случва, след като са и толкова много и не е инцидентно, както казваш. А сега препратка към нашия сайт. Румъцата ви си. Не съм аз. Въпреки, че в момента имам една червена шапка, която абсолютно като е сложа, се е научи дядо Коледа. Децата в Италия, тези, които са послушни, разбира се, не стига, че вече учат виртуално, онлайн ще могат да се срещат с дядо Коледа по същия начин. Ако е послушно детето, ще получи линк, за да се види по интернет с дядо Коледа. Ако слушаш, ще получиш линк. Остава в историята момента, в който ти сядаш в скута на дядо Коледа, на дядо Мраз, нали, както едно време му казахме, и се снимаш с него. Вече и онлайн. Правиш си скриншот. При това положение виртуални подаръци ще получат децата. От родителите. Това е, звучи се много да се тъжно. Не може да има виртуални подаръци, престанете. Ще завършим социалните мрежи с битката между Меси и Кристиано, която беше във вчерашния ден.
Барселона и Ювентус. Кристиано с два гола в този сблъсък, но за първи път от близо 3 години двамата бяха по едно и също време на терена един срещу друг. Ще коментираме малко повече за този дуел, но много приятелски започна сблъсък. Да. Добре, очакваш нещо да кажа, очевидно, Роналдо... Ето тази приятелска прегръдка, ще видим... Има по-добри спомени от този матч, така да кажем. Ще има те не са спомени, бе. От вчера, ще има спомени и то по-добри от този матч. Славата големи в световния футбол, наистина приятно е да се види. Има уважение. Да. Истински богове. Да. Само Меси. Нека така да приключим социалните мрежи, за да продължим след малко и с спортните новини. А, добре, още нещо да покажем. Ще го ви покажем, уважаеми зрители, с едно много важно уточнение. Между другото, тези снимки обиколиха вчера социалните мрежи, Инстаграм и Фейсбук, с първоначалната публикация и идея, че в линейка се превозват зеленчуци, зелки. Оказва се обаче по-късното обяснението на спешна помощ, че в тази линейка всъщност се изхвърлят и се превозват биологични отпадъци. Така че хората, които някои от тях, които бяха публикували тези снимки, след това се извиниха. Ние също ги показваме заради това, защото наистина държим нещата да се изяснят. Наистина направило е впечатление, но това са биологични отпадъци, които просто трябва наистина да бъдат извозени на определените места и унищожени, разбира се. Толкова наистина сега вече категорично от социалните мрежи, освен да с нас и спортните новини. Денят започва в сряда. Битката срещу коронавируса, между здравната система и нагласите в обществото за трудните решения и очакваните проблеми. Доцент Ангел Кунчев. Родители, учители и ученици в дистанционната форма на обучение. Какви са тревогите и трудностите и могат ли да се преодолеят? Как да защитим данните си в мрежата и какви са опасностите? Съветите на експерт по киберсигурност. Кога и как децата ще се върнат в детските градини? Дипломация и преговори между София, Скопие и Брюксел за политическите решения и историческите спорове. Общинската болница в Елхово спира приема на пациенти с COVID, пневмонии и остри респираторни заболявания. Решението е взето на заседание на областния медицински съвет. В Общинската болница Свети Иван Рилски в Елхово бяха разкрити с заповед на директора на РЗИ Ямбол 15 легла за лечение на пневмонии, причинени от COVID. Поради големия брой заболели медици и липсата на други лекари, с които да бъдат заменени, лечебното заведение преустановява приема на болни. Но още за ситуацията в града, за това ще говорим сега с кмета Петър Киров. Добро утро, господин Киров. Добро утро. Колко всъщност са заболелите медици? Имаме над 7 човека, които са болни в момента. И поради тази причина не могат да изпълняват задълженията си в болницата. Наложително ли беше да бъде затворена болницата? Не можеше ли медици и лекари да бъдат командировани от други места, от други болници? То навсякъде явно не стигат лекарите. На медицинският съвет, който проведахме на 7 в Ямбол, се оказа, че този проблем с болни лекари и медицински сестри има и във всичките болници в областта, но при нас персоналът е в по-голямата си част над пенсионна възраст и това определено затрудни работата на болницата. Имаше ли в болницата пациенти, които се лекуват от COVID? Не ви разбрах, извинявам. Пациенти, болни от COVID, които са приети в болницата, има ли? Имаше ли, когато взехте това решение? Ако правилно съм ви разбрал, имаше няколко човека, които бяха в болницата в момента, но вчера те са изписани, след като им изтече пътеката. Това означава ли, че сега и личните лекари ще трябва повече да се включат и в следенето на тези пациенти, които са с COVID, за да можете да са спокойни в домашни условия да се лекуват? На това заседание в Ямбол беше взето решение да се открият допълнително 18 легла в Ямбол, с което леглата, общия брой на леглата
стана 107 и бих казал, че към вчерашна дата, след разговор с областния управител, имаше 30 свободни легла. Тоест, спешната помощ, всички пациенти, които имат нужда от болнично лечение, ги карат в Ямбол. Категорично всички лекувани пациенти от тук нататък, тези, които са с COVID, ще бъдат приемани само в Ямбол. Точно така. В момента отделението в Елхово не работи поради липса на персонал. Но така няма ли натискът към лечебното заведение в Ямбол да се окаже твърде голям, с много така натиск от страна на пациенти, с много пациенти? Там ще се справят ли? На заседанието присъстваха управителите на двете болници в Ямбол. Те заявиха своята готовност, че ще се справят. Само кадрови ли е проблема или има и друг проблем с болницата в Елхово, да се наложи нейното затваряне? Искам да кажа, че с решение на Общинския съвет всяка година ние финансово подпомагаме болницата и закупуваме необходимата техника, но като всяко едно болнично заведение в малко населено място, имаме голям проблем с медицинските кадри. Тоест към момента средства има, оборудване има, сградния фонд отговаря на всички изисквания. Проблема е, че по-голямата част от лекарите, пак казвам, са над 70 години и хората с основателно се пазят от вируса. Тогава, като казвате всичко това, кога очаквате болницата отново да заработи, да бъде отворена? В момента 7 човека са в временна нетрудоспособност, имат болнични за 14 дена и се надяваме след 14 дена да започнат работа. На много места в страната се включиха доброволци, включително и студенти по медицина. В вашия случай това не би ли помогнало също? Би помогнало, ако има такива хора. За жалост обаче никой не е изявил такова желание. Единствено няколко фирми са дарили средства за консумативи и за други неща, които са необходими в борбата с вируса. Бяха ли взети всички необходими мерки, противоепидемични говоря, в болницата? Къде е станало заразяването на медиците? Тук искам да поясня, че още в началото на ситуацията през месец март ние бяхме взели съответните мерки, като едно от отделенията беше подготвено и ремонтирано от управлението на болницата. За този вид дейност беше направен отделен вход, което беше едно от изискванията, за да няма преплитания и пресечения на потоците. Но най-вероятно хората са заразени при работа с пациенти, въпреки че имат доставени необходимите предпазни средства. Извън темата само за болницата, кажете ни какво е положението в града с COVID-19, разпространението на коронавируса? Положението е, че все пак в такива по-малки райони повечето са възрастни хора. Нормално е да се притесняват. За мен в момента обществото е обхванато от една психоза. Всеки се страхува. И съвсем нормално ние от общината правим съответната дезинфекция на обществени места, спазваме всички необходими мерки и общо взето това е ситуацията при нас. Казвате, че има психоза. Ние така или иначе в днешното предаване ще коментираме темата и за ваксините. Според вас ще има ли такива, които ще пожелаят да бъдат ваксинирани? Разбира се, че ще има. И аз определено лично моето мнение, че се доверявам на това нещо. Ваксината е едно от средствата, които би помогнало да се справим с този проблем.
Благодаря ви много за това включване в нашето предаване и по начина, по който завършва този разговор, ще продължи и следващия дни, защото наистина бяхме свикнали да говорим за маските, дезинфектантите, но в фокуса на вниманието в последните дни и седмици са именно ваксините. Особено след като вчера и Великобритания стана първата страна в Европа, която започна масовата имунизация. Та за това ще говорим в следващите минути и с моя гост. Тук вече е доцент Мария Стаевска. Добро утро, здравейте. Добро утро. Нека да продължим така, както извършихме предишното пряко включване. Има ли основания за притесняване сред хората и притеснение сред хората, свързано с вакцинирането? Мисля, че не би трябвало. Изненадана съм дори от прекаленото говорене и прекалените страхове, които чувам. И за съжаление, коментари от хора, които не са компетентни, така тълкуват клинични проучвания, хора, които не са лекари, дават мнение за как са направени проучванията, как се тълкуват резултатите. Дори така малко съм неприятно изненадана. В момента обществото може да кажем, че е абсолютно разделено 50 на 50. Това показва, между другото, и вчера предаването референдум в едно такова специално проучване за нагласите. Да, за с интерес това... го гледах и много добре подбрани гости. Поздравления за БНТ. Да, мисля, че беше много полезно това предаване вчера, защото се чуха много въпроси и важни отговори. Ние затова и продължаваме тази линия, защото наистина, докато се подготвя всичко да започне в нашата страна, е важно да се чуят тези отговори. Нека да поговорим именно за това. Ще помогнат или най-малко няма да навредят тези ваксини? Във всички случаи ще помогнат. Вижте, ние имаме така не много голям избор. Или трябва да седим вкъщи, да си разрушим бизнесите, въобще да приключим със социалния живот на хората. Наистина това вече им натежа. В същото време обаче страхът е огромен. Мен ми се струва, че дори преди да стане така локдаун, хората просто изпразниха ресторанти, заведения, нали, страхът вече стана голям. Когато всеки изведнъж, включително и в моето семейство, когато всеки вече вижда болни хора, хора, които вече са загубили живота си, не може така спокойно да се разхождаш. Нали? Така че това е единия вариант. Другия вариант е, нали, да кажем, няма го, но малко е трудно вече да казваме, че го няма, когато всички около нас са болни. И всъщност да отидеме натам с някаква надежда, ми може на мен да не ми се случи. Да, може. Някои хора наистина изкарват леко, но други хора губят. Това е малко като руска рулетка. Нали, няма млади. Вчера имахме една такова заседание. Деца, здрави деца на 16-17 години в България са загубили живота си. Нали, не можем да кажем, нали, аз съм застрахована, мен няма ми се случи. И третият ни избор всъщност са ваксините. Значи ваксините имаме невероятен опит вече човечеството. Това е едно време хората са раждали 10 деца, половината са умирали от различни болести, дифтери, нали, едри шарки. Половината човечество е умирало, примерно, ако си спомните за холерните и чумните епидемии. И в край на край всичко това е зад гърба ни и до голяма степен благодарение на ваксините. И всъщност точно защото вече съвременният човек е много спокоен и аз съм алерголог, аз съм всъщност точно това, което се случва, защото всъщност изчезват инфекциозните болести. Нали, ние винаги казвахме, нали, 20 век, 21 век е века на алергиите. Защото точно, че ние забравихме вече, че има инфекциозни болести и точно до някъде сега се виждат проблемите, няма инфекционисти, няма инфекциозни заведения, нали, е спина, нали, но слава Богу не стана чак толкова голяма епидемия. Едно е полов път, друго е въздушно-капов път, нали, няма спасение. Така че ние трябва всеки от нас да си направи един от тези три избори. Ако имаме, все пак имаме толкова опит с ваксини, никога, примерно, алергичните реакции са 1 на 1 милион, когато човек прави ваксина. Почти няма. Ние напоследък и в клиниката по алергология на Александровска болница изключително работим с бълтъчни препарати. Това са големи бълтъчни молекули. Не сме имали никога някакви тежки алергични реакции или дори и леки. Добре, именно това също е важно, защото беше цитирано вече едно изследване от Съединените щати, ако не ме лъже паметта, са страничните ефекти на ваксината, такива каквито са познати до момента. Какви биха били те? Главоболие, знам, че е едно от тях. Сега, вижте, имате ли идея как се правят клинични проучвания?
хиляди хора, нали, те има фази, нали, първо е върху животни, после върху доброволци, за точно за да се види дали няма някакви странични. Ако вече наистина се види, че е безопасно, вече се слага на болни хора, защото наистина няма как да оцениш ефекта на нещо. Някакво лекарство, говоря принципно. Ако наистина не го дадеш на болен човек, защото няма да видиш разликата. Винаги се прави контролна група, която взима плацебо. Сега, всички тези хора живеят нормалния си живот. Както и на мен, така и на вас може би се случи главоболие, някаква вирусна инфекция или нещо друго. От всеки човек му се случват някакви неща. Затова главоболието е най-честият страничен ефект на всяко едно лекарство. Ако погледнете кратката, нали, листовката на пациентка на всеки един лекарствен продукт, ще видите, че пише чести, нали, главоболие, харема. Да, защото на всеки човек му се случват тези неща. Те ги има и в... И при лекарствата, и в контролната група, и най-често не са предизвикани от лекарства. Да, аз ви питам, защото като се заговори за страничните ефекти и хората като че ли масово си помислиха за някакви страшни неща. А тук в това изследване се говори за зачервяване на място на обожане, нещо, което се случва но, и при грипна ваксина, например. Естествено, да. Тоест, не е нещо... Нещо, което не сме виждали. Може да има, нали, малко. Естествено, че може да има малка леко при боцването. В никакъв случай не е нещо особено. Може да има леко зачервяване, може да има сърбеж или някакво дразнене. Наистина може да има повишаване на температура. Дори си мисля, че при тези РНК ваксини това е по-малко вероятно. Защото всъщност повишаването на температурата е реакция на организма. Един от интерлевкин 1 е този, който обикновено е отговорен за това. Така че това са нормални неща, които когато се сблъскаш с нещо чуждо. Така че това не е нещо притеснително, ми струва, че сега някакъв ваксинът е дори и това е малко вероятно, защото всъщност тук дори нямаме протеин, тук имаме всъщност РНК, която кара организма да произведе протеините на... Тоест ние трябва да си направим дали предпочитаме да дойде истинския вирус с всички последствия, много често, нали, абсолютно непредвидими, да не говорим, нали, колко опасни, или само тези части от него. Ние така или иначе ще ги видим, но тук ще ги срещнем извадени от контекста на целия вирус. И единствено, за да стимулират нашата имунна система, за да си направи своята защита. Изобщо разговорите около COVID-19 и с Световната здравна организация, това беше предупредила преди месеци, още че се наблюдава сам пандемия и инфодемия. Хората наистина имат твърде много информация, може би, и пък от друга страна трябва да направят свой информиран избор тук нататък. Особено когато казват, ваксината е доброволна и ти трябва да решиш, слагаш или не слагаш. Така е. Всъщност, може би така за първи път човечеството се сблъска с пандемия по време на изключително голяма информационна активност. Т.е. социалните мрежи от една страна, медиите от друга. И затова е много важно и действително вече се вижда кои са медиите, които добре подбират и гостите си. Защото да се каже, че ваксината е изпробвана само при млади хора, просто не е вярно. Защото това се изисква. То трябва да има мъже, жени. Трябва да има млади, стари от различни възрастови групи. Да, между другото, че... ние очакваме това официално одобрение. Мисля, че на 29 декември беше точната дата. Но, както казах, вече Великобритания прави своята ваксинация. Да, тя понеже минава по друга регулаторна система, успя, както и Русия. Русия всъщност обяви ваксината си дори преди да мине третата фаза. Може би в стремежа си да каже, ето ние първи я направихме. Но въпрос на регулации, т.е. Великобритания, излизайки от Европейския съюз, вече има друга регулация. Те не разчита на Европейската агенция за лекарства. Между другото, важно уточнение също и като лекар ви питам, е ясно, че трябва да бъде поставена на здрав човек ваксината. Нали така? Той ще бъде прегледан преди това. Да, естествено. А тест трябва ли да бъде направен, PCR или антигенен, за да се установи категорично, че той в момента не е носител на COVID-19 и да му се сложи тогава ваксината? Струва ми се, че не е толкова важно. Всъщност, дали ще си получиш вируса с цялата му протеинова и РНК характеристика, или ще получиш само частичките или само РНК, която всъщност няма особено значение. Не мисля, че е така cost effective, както се казва, доколко е изгодно икономически. Ако ние на всеки човек, който е здрав, във всички случаи трябва да е здрав. Не за друго, а защото не само от COVID, принципно. Когато организма се бори с нещо, не е хубаво да се опитваш да го стимулираш да се бори с друго нещо. Дори не толкова, че се случи нещо, а най-вероятно няма да е семе ефективно. Просто не е момента.
И наистина не е толкова проблемно да изчакаш 5-10 дена и да го направиш, когато човек е здрав. Това е много важно и това ще го преценят личните лекари, които знаят най-добре, познават най-добре пациентите. А ясно ли е поне вече и колко време ще сме защитени, слагайки си ваксина? Говоря за имунитета, който ще се изгради. То не е ясно колко време ни защитава и преболедуването. Нали, всъщност на нас не трябва време. Във всички случаи, доколкото виждам тези повторни случаи на заразяване, поне 6 месеца има някакъв имунитет. Сега единични са случаите пък на заразяване. Не е невъзможно това да са хората, които не са направили достатъчно добър имунитет. Както се разбра, много малка част от хората, нали, 5%, просто няма как да направят имунитет. Това е въпрос на собствената им генетична предиспозиция, която има как да се пребори с някаква инфекция или да създаде имунитет. Така че това е по-скоро функция на организма, не функция на ваксината или на инфекция. Така че някои хора просто имат този проблем. Виждаме, че са единични. Тоест най-вероятно повечето хора, голямата част, над 95% от хората, имат имунитет повече от 6 месеца. Факт е, че аз дори вече голяма част от колегите, които се върнаха на работа и отново работят с COVID, казва спокойно, ние сме го преводледували. Истина, случва се един-двама. Ма се чуди за един-двама, нали? А знаете, вече има хиляди хора, които са преболедували и не боледуват отново. Тоест, във всички случаи ние имаме информацията, че поне имаме вече 9 месеца имунитет. И нямаме основание да смятаме, че ваксините ще дадат по-малко от този, който си е естествен имунитет, който се преболедува след инфекция. Защото мисля, че в най-лошия случай ще се наложи всяка година, както при грипа, да се вакцинираме. В най-добрия, защото тук за разлика от грипа нямаме изменчив вирус, най-добрият случай ще бъде за много по-дълъг период. Но то трябва да мине. Ние няма как да знаем дали ще имаме имунитет 2 години, преди да мина 2 години от... Познавайки ваксините, които се използват вече, поне категорично може ли да се каже, че те наистина ще предпазват, а няма да помагат просто по-леко да се прекара COVID-19? А това не е ли също добра новина? Да, разбира се. Във всички случаи голямата част ще бъдат предпазени. Най-вероятно ще има част от хора, които ще... Това пак зависи от индивидуалната реакция на организма. Всъщност, аз това, което ви казах за руската рулетка, изненадващо е при този, но това не е само при този вирус. Примерно, детския паралич за 90% също се дори вчера във вашето предаване не бях задълбочавала в темата, с интерес го чух. Всъщност, голяма част от инфекциите наистина много разнородно протичат, защото всъщност това не е само характеристиката на вируса. Винаги има и характеристиката на организма. При нас имаме най-мона система, вие друга. Примерно, моята може да е изключително недобре приспособена за точно за този вирус, докато вашата да е много добре, аз примерно да умра, а вие да въобще да не усетите. В същия момент, примерно точно тази характеристика на моята имунна система може да пък да е много добра пък за вирус Б. Нали? Така че всичко това е въпрос на взаимодействие между вируса и имунната система. Затова някои хора действително и сигурно болшинството няма въобще да разберат, че са болни и че са срещнали с вируса. А вече една малка част най-вероятно ще го прекарат много по-леко. Но тук е много важно това по-леко прекарване. Дори това. Защото знаете какво става с когато нещата зациклят и стане чето киновата буря. Виждаме, да. Сама казахте. Ето... и ние всеки ден съобщаваме, за съжаление, и за млади хора, които губят тази битка или пък са с последствия, след като вече са прекарали COVID-19. Ваксините ли са единствения вариант за изграждане на групов имунитет? Или за онзи групов имунитет, който в началото говориха всички, че трябва да преболедува голяма част от населението и тогава вече всички ще имат имунитет срещу COVID и прочее? Еми аз пак ще кажа, въпрос на избор. Значи единия вариант е да преболедуваме всички и да умрат. Вчера специално погледнах Джон Хопкинс. 67 милиона заразени, 1,5 милиона вече са загубили живота си. Ако ние се опитаме по естествен начин това да стане и ако наистина няма траен имунитет, ние може да си се въртиме в този цикъл, който вече се въртим цяла година, години наред, да съсипваме живота си, икономиките си и в крайна сметка дори да не достигнем тези 70%, ако имунитета не е много траен. Другия вариант е ваксините. Това ни е избора. Така че ми се струва, че всеки един разумен човек трябва да го направи в посока на ваксина. Нашата държава прави това, което трябва да направи. Да осигури безплатен
и достъп на всички до ваксината. Не до здравно осигурените. Аз дори малко съм изненадана, че не се направи и PCR-ите. Много страни направиха. Слава Богу, Софийска община направи тези фургони, които са пред всяко ДКЦ. Това беше, между другото, много добър ход и всяка болница, за да може всеки човек, който има симптоми, да се изследва. Докато, примерно, преговорите с касата и това, дето личните лекари да издават PCR-и, наистина от нея е прекалено дълго време. Да, за съжаление, и там продължават тези дебати. Очевидно има забавяне. Това става дума за обществено здраве. Това не е така личен избор на здравно осигурения човек, дали ще го получи или не. Ако искаме обществено здраве, точно трябва да се постъпи така. Дори изследванията да са безплатни за всички и ваксината да е безплатни. Това, слава Бог, е осигурено. И се сблъскваме с другия феномен. Когато се осигури нещо безплатно, изведнъж започват хората да кажат, ама защо сега ми го дават безплатно? Сигурно не е хубаво и сигурно ето аз сега трябва, нали... Нещо има уловка. Тук имаме проблем с голямото недоверие на нашето общество. То виждаме какво, ако се върнем назад във времето, се случваше с противогрипните ваксини. Много малко си слагаха. Тази година можем да кажем, че беше някакво изключение. Защото другото, ще помогне ли това, че се вакцинираха немалко хора за грип тази година? Не виждаме да има много грип. Много се надявам. Всъщност, доста неща ще помогнат да имаме по-малко инфекции. Другите инфекции. Мерките, маските, дезинфекцията. Именно. Дезинфекциите, маските и противогрипната вакцинация, като за първи път в България. Ние сме някакси... Значи цяла в Европа се вакцинира срещу грип, ние не. Сега изведнъж, нали, все пак е малко страшно да ако хванеш и двете болести, изведнъж прояви интерес, но това не може да се реагира предварително. Не си мислете, че някъде чакат купища ваксини. Ние така изведнъж да се сетим, че всъщност да, няма нищо против да ги вземем. Ето, почна паниката и търсенето по аптеки и естествено изчерпването. Между другото, моля ви за кратък коментар на финала на нашия разговор, понеже така или иначе днес ще поставим тази тема и ще говорим за това време ли да се мисли отново децата се върнат в детските градини и училищата. Разговор, който започна дори и министъра на здравеопазването. Според вас, трябва ли? Ох, това е трудна тема. От една страна, специално малките деца, детските градини и малки деца в училище е важно да бъдат. Но от друга страна, аз не съм убедена, че още сме стигнали някакви много ниски... Вижте, в момента, който отпусне мерките, всичко почва да се качва. И всъщност въпрос на баланс е доколко здравната система може да поеме и всъщност колко сме готови да посрещнем още смъртни случаи, защото, знаете, те са си процент. Виждате вие всеки ден да съобщавате. Процент на хора в болница, процент на хора интензивни отделения и процент смъртни случаи. Няма как. Колкото са повече хората в болниците и инфантизни, толкова повече са смъртните случаи. Припомняме и думите на столичния кмет, че не е време сега точно да се отпускаме. Ние ще поставим този въпрос. Аз по-скоро съм на тази позиция. Давам си сметка, хората им си искат да се съберат. Ето, виждате, те знам, да е малко успокоение, да пазаруват. Нормално е, но това ще е свързано с повече жертви. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашето студио. Малко по-късно и с доцент Кунчев ще го продължим. Трябва ли малко да се отхлабят мерките или не? Така че останете с нас. Преди това обаче ще си говорим за сигурността в онлайн пространството. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, ще си говорим сега за опасностите, а и за безопасността, разбира се, акцента в онлайн пространството, защото дойде едно предупреждение, че хакери атакуват компании с ключова роля в разпространението на ваксини срещу COVID-19, а пък Интерпол предупреди, че организираната престъпност се подготвя да се възползва от безпрецедентната световна кампания за имунизиране. Изобщо за всички тези опасности ще говорим в следващите минути с Борислав Сестримски, експерт по информационна сигурност. Здравейте! Добро утро! Има ли такава глобална фишинг кампания? Изобщо атакуват ли хакери в момента? Фишинг кампании съществуват ежедневно. Те стават по-остри понякога, когато има привлечен интерес в случая COVID, ваксини или нещо, което се случва в момента, или някакъв тип така природно бедствие, за да може да привлече вниманието на хората и да ги направи готови да бъдат съучастници в така нареченият фишинг.
Така или иначе, понеже се завъртява в пространството, че ни дебнат опасности от всякъде, експерти по киберсигурност са установили уязвими места в софтуер, който се използва масово от милиони свързани устройства по света и който може да бъде използван хакери за проникване и тегляне на информация. Какво означава това всъщност? Това означава, че от време на време производителите на софтуер обявяват, дори самите те, ако хакерите не го открият, че има проблем с някаква част от тяхния софтуер, който позволява така нареченият отдалечен достъп или достъп до ресурси, които обикновено не са позволени да бъдат достъпвани. Това не винаги е свързано с частни компютри, това понякога е свързано и с сървъри, които държат публична или обществена информация. Но това са така съпътстващи неща на всеки софтуер, който бива написан на планета Земя, и тези грешки се отстраняват колкото се може по-бързо. Разбира се, в този период, в който те са били известни на хакерите, преди да бъдат известни на компаниите или на общата маса, могат да бъдат експлоатирани и от тях да се извлича информация. Това е проблем за всеки един потребител и за всеки един човек, но ако говорим за по-големи групи от обществото, предупредени са за водоснабдяването, електричеството и други сектори, които могат да бъдат разклатени, какво би могло всъщност да се случи? Ами, трябва първо много да се внимава и сега в така времето на COVID-ерата в момента е много лесно обяснява вече какво е сигурността. Защото обикновено сигурността е това да избираш между комфорт и сигурност. Колкото повече се движиш в зоната на комфорта си, ти си толкова по-несигурен. Всички мерки, които в момента физически се взимат, за да се опазят хората от COVID-епидемията, всъщност ние отдавна ги налагаме в компютърния свят. И доскоро беше много трудно да обясняваме на хората защо налагаме тези рестрикции, защо те трябва да се пазят, да използват определени правила, да използват определени процедури, когато се свързват с интернет, когато се свързват с офиса. Сега стана изключително лесно, защото разбраха, че ако ти не спазваш процедурите, ще бъдеш уязвим и в истинския свят. Добре, чисто практично, какво трябва да знае всеки един от нас? В момента обучението е онлайн, работата е от вкъщи. Какво трябва да правим, за какво да внимаваме? Обучението онлайн... Антивирусната програма помага ли, например? Антивирусната програма винаги помага. Софтуера, който апдейтваме всеки ден, също помага срещу кибератаки и пробиви на нашите системи. Но когато говорим за отдалечен достъп, електронно обучение, работа от вкъщи, трябва да имаме в предвид следното. Има вече платформи, които позволяват работа в облака. Не е необходимо да сваляме информацията на нашия компютър, за да работиме с нея. Обикновено файловете пренасят вирусите, също както хората пренасят вирусите. И когато вие работите в среда, която не е във вашия компютър, а работите в клауд среда, да кажем, ученикът учи в клауд среда, използва документи, които са в клауд среда. Той не ги сваля на компютъра, на който работи обикновено. Работи в клауд провайдерът, който му представи услугата за електронно обучение. В същото време родителят или някой друг иска да използва този компютър. Когато ученикът стане от компютъра и направи процедурата по излизане от системата или така наречен логов, следващия, който влезе в системата, влиза в нов, отделен тенант, се казва, който му предоставя да си работи неговият бизнес. И така не се смесват върху компютъра, който се ползва от повече от един човек, файлове, системи, които работят в един и същия момент, през които обикновено преминават вирусите и се опитват да останат персистент, да останат там, за да могат, евентуално, ако детето е заразило компютъра, то да зарази родителя, родителя да зарази фирмата, фирмата да зарази другите и така нататък. Първи съвет. По-малко да неща да сваляме, ако може, даже и никакви. Така ли да разбирам като файл? Не би го казал така. Може да сваляме всичко, което е позволено да сваляме от достоверни източници. Когато говорим обаче и за работа от къщи, е много важен въпрос за това как фирмите подсигуриха това. И Wi-Fi, който се използва, и въобще като защити в мрежа и прочие. Ставате ли свидетели на повече бизнес шпионаж, на кражба на данни, бизнес данни сега в тази среда? Определено има ръст в бизнес шпионажа, не точно в бизнес шпионажа, а с обекта на атака върху работниците в отделни компании, защото те ходеха на работа в компанията си, там системата беше защитена, входа към интернет обикновено е един. Докато сега представете си, че всеки от нас е вход към интернет, разбира се, използват се виртуални частни мрежи, в които
работникът, който работи за компанията, е достатъчно защитен, но за информацията, която работи с компанията, но не и в това да използва интернет на този компютър. Ние преди сме го поставили този въпрос в нашото студио, но струва ми се, че отново е хубаво да го кажем. Когато особено времето е по-хубаво, се излиза в парка с лаптопа. Вече на много места има безплатен Wi-Fi на тези места. Безопасно ли обаче да го използваме? Особено за работа. Използването на Wi-Fi е използване на преносна среда на нашите данни. Когато връзката между нашия компютър и сървърът, с който комуникираме, е криптирана, е по-безопасно да се работи в отворени мрежи, така наречените отворени мрежи. Но трябва да внимаваме, защото в тези отворени мрежи могат да се появят техни дублирани копия на злонамерени лица, които се представят, да кажем, за мрежата на парка, и тогава нашият трафик минава през техните устройства и той може да бъде проследен. Когато говорим за хакерите, те винаги ли са крачка напред? Винаги са крачка напред, защото те много добре познават технологиите и винаги търсят тази част на технологията, която ще им позволи да имат предимство. Когато обаче видим проблем някакъв, даваме сигнал към някоя институция, за да бъдат хванати престъпниците и прочее. Когато усетим, че нещо се случва с личното ни устройство в онлайн средата, трябва ли да има и обратна връзка? Трябва ли да реагираме по някакъв начин? Винаги трябва да реагираме и да се обърнем към компетентно лице, което разбира. Винаги трябва да се съмняваме, че устройството, което ние използваме, може да бъде компрометирано и всичко, което е извън рамките на това, което компанията ни обяснила като политика, че трябва да се случва с нашето устройство, или училищата са обяснили на децата как трябва да се работи с системата. Всяко нещо, което е различно от това обяснение, трябва да бъде в нашия свят, се казва, докладвано, за да се вземат мерки. Освен имейлите, за които всички знаем, в момента много често се използват и другите канали за комуникация, Viber, например. И там и родители се изпращат снимки или клипове на децата, на учителите, за да видят децата докъде са стигнали, как са стигнали, какво правят вкъщи и как се обучават. Достатъчно безопасно място ли е Viber в тази среда? Viber, като всеки един друг месенджер, като всеки един друг месенджер, позволява, освен комуникацията, още две много опасни неща. Прехвърлянето на файлове и видеовръзка. Когато правиме тези две или три неща, които правиме с Viber, трябва да сме много внимателни. Първо, какво се вижда на видеокамерата, зад нас, до нас, какво се чува. И второ, да не получаваме или да не приемаме файлове от хора, които не познаваме. Как може камерата да ни бъде манипулирана? Може ли? Разбира се, всеки, който зарази нашият компютър, телефон или каквото и да е устройство, притежаващо камера, той има всичките права, каквито ние имаме. Може да го пускаме, да го спираме, да изпращаме тази информация отдалечено. Отново да кажем, да не бъдем лекомислени и да внимаваме с всичко, което правим в онлайн средата. Разбира се, трябва да се спазват политиките и процедурите най-вече в компанията, за да се запази бизнеса, да помагаме на децата си, за да разбират по-добре киберсвета и обучение. Благодаря ви. Благодаря ви за всичко това, което казахте, и всъщност много плавен преход ще направим към следващият ни разговор, защото той ще е именно за това как се случва обучението в онлайн средата, така че останете с нас. Тези дни се заговори, че ако мерките дават ефект и положителните тенденции, свързани с разпространението на COVID-19, продължат, първо ще отпаднат ограниченията в образованието. Това коментирахме и преди минути. Та кога учениците ще се върнат в училище и трябва ли изобщо това да се случи? За това ще говорим в днешното предаване. Започваме темата сега и ще продължим и в минутите след 8. Включваме обаче първо един родител, мнението на Силвена Ставрева, ще чуем в следващите минути. Добро утро, госпожо Ставрева. Добро утро. С писмо до премиера родители поискаха онлайн обучението да продължи. Вие също сте на това мнение. Защо? Има няколко посоки, в които трябва да структурирам моя отговор. На първо място е медицинския аспект на проблема. Трябва да останат затворени училищата и обучението да остане онлайн, тъй като все още е много висока заболеваемостта. Виждате данните от тази сутрин. Го показват като брой, наистина намаляват, но процента
на заболели е 41. Също така е много висок и броя на починалите. Но мислите ли, че това се дължи на училищата и детските градини, след като е ясно, че децата, например, доста леко изкарват COVID-19, ако изобщо се заразят? Сега децата изкарват по-лесно, така се твърди, но преди това имахте събеседник, която съобщи за случай на трудно, тежко протичане на болестта и при млади хора. Между другото, едно изследване излезе съвсем наскоро, може би преди 3-4 дни, на клиниката в Франкфурт, в което хора на средна възраст 49 години развиват, 78% от тях развиват сърдечни заболявания, като преди разболяването от COVID не са били диагностицирани с такива. Но въпросът, госпожо Ставрева, винаги като говорим за образованието онлайн е, отчита ли се и дефицита на това образование? Мислите ли, че децата в момента получават адекватно образование от вкъщи? Ако мога да съдя по това, което виждам и чувам при моята дъщеря, да, това онлайн обучение в момента е на много високо равнище. Освен това, струва ми се, всички ще се съгласят, в момента нямаме друг избор. Кой клас е вашето дете? Моята дъщеря е в четвърти клас. Работиха така през пролетта, работят сега и сега по същия начин. А учителите се справят блестящо. Мога само да ги поздравя. В момента часовете на малките на начален курс са 20 минути. Но въпреки това, представям си какъв труд е това, за да могат да структурират часовете. Въпреки това, аз съм много доволна. Добрия пример е, хубаво да се чуе. Наистина се радвам, че така се случат нещата, но пък знаете, сигурно и при вас пристигат такива коментари и сигнали, че на други места не се случат по този начин нещата. Да не говорим за малките ученици, които буквално сега се учат да смятат, да пишат. Родителите се превърнаха в учители, не е ли така? Така е, но това е нашата отговорност в ситуацията на пандемия. Ние трябва да я поемем и достойно да я изпълним. А що се отнася до другия проблем, който посочат и психолози, липсата на социализация, на комуникация с връстниците? Това как може да бъде преодоляно? Вижте, социализацията не може да става за сметка на загинали учители, на загинали възрастни членове на семействата на децата. А 2, 3 или 4 месеца обучение по този начин не са проблем по отношение на социализацията на децата. В ситуация на пандемия да се социализираме по този начин, като се събираме всички в училище без маски, мисля, че е недопустимо. Добре, благодаря ви много за вашето мнение, което изказахте в ефира на Деня започва. Силвена Ставрева от родителите, които подкрепят продължаването на онлайн обучението. Както ви казах, за това ще говорим и след 8. Мнението на държавния главен здравен инспектор Ангел Кунчев ще чуем. Ще говорим и с директори на училище, и синдикати и така нататък. Но първо продължаваме с родителските мнения. И вече ще чуем Цвета Бресничка от Асоциация Родители. Добро утро! И така, вашето мнение, има ли изобщо смисъл сега от мярката с затварянето на детските градини и училищата и време ли е да се мисли децата да се върнат в клас? Към момента не виждаме особен ефект върху картината на заболеваемост в страната от затварянето на детските градини и училищата. Процента на заразени продължава да е все така висок. Процента смъртност, дори бих казала, че нараства броя на смъртните случаи. Така че не виждаме пряка връзка между затварянето на детските градини и училищата и развитието на болестта у нас. Има ли опасност за учебната година? Разбра се сега, че дори и срока ще завърши различно за различните училища. Беше удължена изобщо учебната година, но може ли да се стигне и до нулева такава? Към момента не се говори за стигане до нулева учебна година, но това, което се вижда, не само от лични наблюдения, от нещата, които се случват в страната, е, че голям процент от децата нямат достъп до устройства, защото дори тези, които имат телефон с интернет връзка,
не получават качествено образование през телефона. Нали? Разбирате, че през телефон да изпълняваш домашни, да водиш учебен процес не е ефективно. Той може да бъде някакво спасително средство за ден, два, три, пет седмица, но постоянно това да се случва няма как. Има много деца, които въобще нямат устройства. И не става дума само за деца, които са в малки населени места, включително в централни софийски училища. В класовете има по 2-3 деца, които нямат устройства. Отделно, че голяма част от родителите са в домашни условия работят. Тоест, семействата трябва да осигурят, ако имат 2 или 3 деца, 4-5 компютъра. Разбирате, че това е непосилно за семействата. Така че достъпът до устройства е огромен проблем. И когато става дума за седмица-две, нали, някак си нещата се закърпват. Но когато се продължава това нещо във времето, всички са единодушни, че дистанционната форма на обучение в момента, в този си вид, може да бъде заместваща за кратко време, но не може да замести пълноценно учебния процес. Но, госпожо Брестничка, бихте ли подкрепили, например, децата да се върнат в класните стаи, но при въвеждането на някои нови мерки, например, носене задължително от всички постоянно на маски или редуване на онлайн обучение и присъствено обучение на някаква част от класа? Посоката, в която вървеше Министерство на образованието преди пълното затваряне на училищата, беше според нас много добре работеща, защото позволяваше голяма гъвкавост. Различните училища се намират в различни ситуации, в различни условия, различен контекст. И там трябва да се решава спрямо контекста. Дали в самото населено място има висок процент на заразени, заболели хора, дали в самото училище има, самото училище как може да структурира своя учебен процес, така че да се намалят рисковете от предаване на заразата. Това е изключително индивидуално и специфично за всяко училище и трябва да има тази гъвкавост, а не да се действа, както се казва, с голямата секира за всички едно и също. Това, че нарочихме децата за основен преносител на болестта, се отразява изключително зле, както на самите деца, така и на учителите, защото и сред учителите се създаде психоза, а голяма част от децата в момента имат много тежки психологически последствия от това, че се чувстват виновни за това, което се случва в момента. Надяваме се, че няма такива крайности наистина, защото не може да се каже, поне в нашата страна за момента, няма такива данни, че училищата са станали огнища. Благодаря ви много за това включване и на вас в нашето предаване. Малко по-късно, с още гледни точки към този казус за обучението в нашата страна, с мнението на директори и синдикати. Сега обаче към един сигнал, който постъпи към нас в БНТ. Сигнал за грубо отношение към обитателите на дом за хора с физически увреждания в село Айдемир. Той е изпратен от близки на настанените там, които обаче желаят да останат анонимни. Социалното заведение е и огнище на заразени с COVID, както сред обитателите, така и сред персонала. Каква е ситуацията в дома? Проверява Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро от Айдемир. В сградата зад гърба ми са настанени в момента 110 души с различен вид увреждания, а на петия етаж са настанени хората, които са заразени с COVID-19. Това са 36 души. За тях се грижи персонал, който 24 часа е при тях. Така, по отношение на сигнала, госпожо Георгиева, как обяснявате тези данни и тази информация, която е подадена към нас? Добро утро първо на всички зрители на БНТ. Мога да кажа, че вероятно има много притеснение и роднини, и потребители, тъй като вследствие на извънредната ситуация, която още от март месец е обявена, нашите потребители са ограничени да излизат извън двора на сградата, както и е по силата на заповед на министъра на здравеопазването е забранено и свижданията. И роднините не могат да влизат при тях,
това всъщност вероятно изнервя и роднините, че не могат да влязат вътре, не могат да говорят с тях на живо, защото постоянно поддържат връзка по телефон, помежду си, отделно нашите колеги социални правят връзките помежду им. Но, знаете, друг е живия контакт, да влезеш, да видиш родителя си, да говориш с него, да го пипнеш, да го прегърнеш, а сега от 7 месеца няма тази възможност. И предполагам, че това изнервя някой от и близки, и потребителите. Вероятно това е този сигнал. Иначе бих могла да кажа, нали, опитваме се всячески да бъдем полезни на потребителите си. Дори сега, както е обстановката, те не могат да ходят сами да си пазаруват, не могат да ходят сами до различни институции. Ние сме поели всичко това, правиме. Кой каквото ни е помолил, това сме сторили. Опитваме се да им бъдем полезни всякак. Всъщност сигнала е формулиран така, грубо отношение. Не мога да кажа. Лично аз винаги, когато ходя между потребителите, ходя и между колегите си постоянно, винаги това повтарям, че трябва да бъдем с тях добри, трябва да не влизаме в конфликти с тях. Дори когато има помежду и между потребители има конфликти, намесваме се, за да разрешим конфликтите. Сега, какво означава грубо отношение, не мога да кажа. Ако, примерно, е конкретен сигнал, бих могла, нали, да взема конкретно отношение. Но така, формулиран и от анонимен човек, не мога да отговоря конкретно. Така, по отношение на ситуацията в дома за заразените, какво всъщност предприемате на този етап? Персонал, разбирам, че имате доста заразени хора под карантина. Още от времето на мерките, когато се въведаха, започнахме усилена дезинфекция. Работиме задължително с маски, независимо, че преди време не беше задължително това. Винаги сме с маски, с шлемове. Правим, пак казах, усилена дезинфекция. Работим с ръкавици. Не допускаме външни хора вътре, за да не замърсяват средата, да не внасят този вирус. Сега конкретно, периодично през определен период от време от Резия и Силистра правят пълен скрининг на персонала и на потребителите. И така всъщност се установи, че 36 потребители са заразени, както и една част от персонала. Тогава бяха установени 12. Колко души персонал се грижа за потребителите тук и изпитвате ли вече недостиг на персонал? По принцип, в нормални условия, около 70 души персонал се грижат за потребителите, тъй като сме ясно на 24-часов режим на работа. Няма събота, няма неделя, няма почивни дни. Сега в момента имаме най-голяма част от заразените са от медицински сестри и санитари. Имате ли нужда от доброволци? Да, имаме нужда от доброволци, но подчертавам, доброволци, които идват просто да ни помогнат. Не става дума за заплащане, защото вече имаме такива запитвания и аз затова искам да го уточня. Ако някой желае да дойде и да каже, аз искам да помагам, е добре дошъл. Благодаря ви. Както разбрахте, домът в Айдемир вече има нужда от доброволци. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Новините по света у нас сега в 8. Веднага след това е разговор с доцент Ангел Кунчев. Останете с нас. Добро утро, уважаеми зрители! За вируса, мерките, ваксините, въпросите и отговорите от, може би, един от най-точните хора в този един момент. За това ще говорим и в следващите минути. На пряката ни линия е държавния главен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Здравейте, доцент Кунчев! Здравейте! Започнаха вече да се правят списъци с медиците, които желаят да си сложат ваксина. Нали така? Много ли са те? Как вървят нещата? Точно така е. Все още нямаме обобщени данни. Установяваме, че има доста големи разлики между отделните градове, между отделни лечебни заведения, но трябва да обобщим все пак всички резултати
Имаме места, в които интересът е сравнително слаб, между 20 и 30%. Имаме и такива, където наближава 100%. Защо? Има ли медици, които се съмняват в ефикасността на ваксините? Няма достатъчно информация. Защо има такава разлика? Вероятно, всичко, което казахте, има своето значение. Доста хора се опасяват, биха искали да имат повече информация, биха искали да има повече данни, повече опит с ваксината и това ги притеснява. Иначе ние самите искаме да имаме повече данни, но сами разбирате, че докато не се получи официалното разрешение от Европейската комисия, базирано на препоръките на Европейската агенция по лекарствата, ние все още не разполагаме с всички тия данни, които ни интересуват. Достатъчно информация, според мен, изтече, за да е ясно, че изследванията, които са правени с ваксината на над 40 000 души, показват много добри резултати. И според мен, когато тази информация достигне до всички, всеки непредубеден човек ще се убеди, че това е една ефективна ваксина. А да не говорим, че през това време страни, в които започна имунизация, също ще понатрупат опит. Ще имаме вече и сравнения, тъй като освен Великобритания, Бахрейн е втората страна, която официално, предварително даде разрешение и вероятно ще започне имунизация. Чисто организационно обаче, доцент Кунчев, ако сега не се заяви желание от даден медик да бъде вакциниран, той ще може ли да го направи след месец-два? Да, разбира се, ще има и тази възможност, ние я предвиждаме. Много неща могат да се променят за един месец. Има хора, които вероятно записани ще се наложат да се откажат поради някакво заболяване, няма да отговарят просто на критериите. Други, които ще искат, но е хубаво да е максимално точна бройката, защото организацията и без това е трудна. Вие виждате, че логистиката за спазване на хладилната верига при тази ваксина специално е изключително затруднена. И организирането на екипи, самите флакони с ваксината са 5 дозови, така че ако са наложени да правим само на един човек, на практика ще похабим останалите 4 дози. Всичко това има значение и затова молбата ми е все пак тези списъци да бъдат максимално точни и да работим по тях. Има вече 120 000 бройки ваксини за 60 000 пациенти, нали така в нашата страна? Така е по предварителните договорки. Очакваме 125 000 дози като първа доставка, но пак казвам, всичко зависи от това, кога. За сега знаете много добре на информацията, че на 29-ти ще има препоръки от ЕМА, 1-2 дни след това ще има решение на Европейската комисия, но всичко това все пак е в бъдещето. Казвате първа доставка, ще има ли втора и кога и колко ваксини още? Да, ще има и втора, и трета, и четвърта, съответно през първо, второ, трето, тримесечие. Те са по-големи, по 200, по 350 000 дози, но и то това е само за ваксината на Pfizer. Имайте предвид, че през това време вероятно ще получат официалното разрешение за употреба и други ваксини. И тази на Moderna, която за сега е втора, и тази на AstraZeneca, която също е подала документи, а след тях има още 3 различни ваксини. Тоест, вие какъв обхват очаквате да има това вакциниране в нашата страна? Колко хора мислите, че ще се вакцинират, като говорите за толкова много ваксини все пак, които ще дойдат в нашата страна? Вижте, задължението на държавата и това, което тя пое като ангажимент, е да осигури на всеки български гражданин възможност да се имунизира. Колко това ще се реализира, ми е трудно да кажа. Можем да се базираме на най-различни съпоставки. Ние имаме някои други ваксини, които ползваме, които са препоръчителни. При тях процента не е много висок. Ако се базираме на резултатите от грипната ваксина, там пък са съвсем недобри резултатите. Но все пак има разлика. Едно е да искаш да се предпазиш от грип. Друго е, когато говорим за COVID, и то в момент на много широко разпространение, на много тежко протичане и висока смъртност. Аз предполагам, че интересът тук ще е значително по-голям, но идеята е да стигнем тези заветни 70-75%, за да прекъснем предаването на вируса в обществото като цяло, а не само да защитим отделните индивиди. Дай Боже това да стане, но никак няма да е лесно. Аз ви питам за нагласите обаче, защото в крайна сметка няма как и вие сигурно ги следите. Най-пресният пример мога да го дам и сигурно сте гледали вчера предаването референдум. Видя се, че хората са разделени 50-50 за темата ваксини. Та защо недоверието е толкова голямо все още? Обясни ли се всичко достатъчно? Има ли истинска информационна кампания за това, което предстои?
информация има, но тя е на базата на достъпната за нас до момента информация. Аз разбирам нетърпението на всички, но пак казвам, нормалният механизъм е да можеш да ползваш кратката характеристика на продукта, така както тя е одобрена от регулаторните органи, да има достъп до листовката за пациента, която на разбираем език на български обяснява всички и би трябвало да отговори на всички въпроси, а това все още не е на лице. Това е ключовия момент, след който, разбира се, кампания ще има, ние ще ползваме, разбира се, и средства за масова информация, лекарите, общопрактикуващите, работещите в COVID-отделения, защото те най-добре познават характера на заболяването и съответно необходимостта от предпазване от него. Да, аз вчера споменах това изследване в референдум, защото, например, около 30% от хората отговарят, че вече има достатъчно информация за това какво представляват ваксини. И другото обаче, което е важно и около 50% от питаните отговарят така, разчитам, че ще има добра организация на вакцинацията в страната. Какво означава добра организация? Вече наясно ли са, например, личните лекари как точно ще се включат? Повечето от тези, които ще започнат, които ще участват в първата вълна, са наясно, затова се правят и тези списъци. И това няма да е точно от общо практикуващите лекари. Вие знаете, че във фаза 1 ние сме предвидили първо да имунизираме колегите, работещи във всички лечебни и здравни заведения, включително денталните лекари, фармацевтите и изобщо всички, които работят в здравеопазването. Разбира се, почвайки с предния фронт. А след това идва вече, особено ако дойдат и нови ваксини, дай Боже, по-широко включване на възрастните хора, на хронично болните, на хората настанени в различен тип заведения, тъй като риска при тях е съществено по-голям. И тогава и всички граждани, които желаят, основно през листите на общо практикуващите лекари, защото нищо по-нормално от това, лекаря, който най-добре познава вашето състояние, той да ви препоръча и да направи имунизация. Това означава ли, че по подобие на грипните ваксини, личните лекари ще изготвят такива списъци или пък пациентите ще трябва да заявят такова желание пред личния си лекар? Точно така и двете, ако те трябва да го заявят, личният лекар трябва да предостави тази информация и да има представа за какъв брой пациенти от неговата пациентска листа става въпрос. Вакцинирането само в лекарските кабинети ли ще се случва на личните лекари? Защото имаше и такива въпроси от наши зрители. Има възрастни хора, които са трудно подвижни. Ще може ли да се ходи на място при тях? По принцип предвиждаме създаването на такива мобилни екипи, тъй като да, вие казвате 1% от възрастни хора, които са трудно подвижни, това е така, но те не са и най-големия процент. Има и немалък процент от хора, които са в отдалечени села, хора, които не са обхванати от здравна осигуровка, които нямат личен лекар. Там тези мобилни екипи ще свършат своята работа, но това ще е на един доста по-късен етап, може би втората половина на следващата година. Ще се издават ли сертификати, признати навсякъде, ако си сложиш ваксина? Би трябвало, ние сме заложили в информационния модул, който ще бъде допълнен към портала за COVID, данните за всяко едно лице, което се е имунизирало, да влизат там, да има база данни, от където се ползват. И искаме да може да се генерира документ официален на български, на английски, че лицето е имунизирано, с коя ваксина, на коя дата. Това може да му послужи на всякъде, където му искат такава информация. А междувременно Европейската комисия работи по въпроса да се създаде единен европейски документ. Надявам се той да стане факт и ние да ползваме него, така че български граждани, които имат нужда от такъв документ, да имат достъп до него максимално бързо. И веднага скептиците казаха, ето уж доброволни ваксини, а ще трябва да се издават сертификати, които евентуално после да ни позволяват или да не позволяват пътувания, работа в определени сфери и прочее. Тогава наистина ли е доброволен избора? Доколкото го организира държавата безплатно и доброволно, той е точно доброволен. Дали някой авиокомпания или някой работодател в България или в чужбина ще ви иска такъв сертификат, това не е нещо, което регулираме ние и което ние препоръчваме. Да, има такива данни, че доста от страните, доста от туристическите агенции за по-голяма сигурност на останалите пътуващи ще искат такъв документ, но то не е факт и не е на този момент. Няма да има задължителния характер от страна на държавата. Това, което сме обещали, ще го спазим. Всеки да има достъп, да е безплатно и да е по желание. Всеки човек ли ще може да си сложи ваксина? Говоря за хората с хронични заболявания, автоимуни заболявания. Има ли такива, на които просто не е препоръчителна ваксинация?
Във всички случаи ще има такива, макар че аз очаквам този процент да е изключително нисък, тъй като съвременните ваксини са много по-различни от тези, които са ползвали преди 30-40 години. Ако видите антигенната тежест на ваксините, с които ние сме имунизирани, тя е няколко стотин пъти по-висока в ония година от сегашните. Така че и противопоказанията са много малко, но точно за тази информация говоря. Докато ни излезат официалните кратки характеристики на продуктите, които ще ползваме, няма как да ви кажа кои са точно противопоказанията, но такива ще има всички случаи. Толкова за сега по темата за ваксините, въпреки че тя не може да бъде изчерпана. Разбира се, ще продължим в следващи наши разговори да поговорим малко и за мерките и дават ли те резултат наистина. Смятате ли, че децата трябва вече да се върнат в детските градини и училищата? Какво показват данните? Тук решението е колкото медицинско, толкова и социално-економическо, а дори и политическо, защото много добре си даваме сметка и разбираме какво затруднение е да няма детски градини и ясли и колко много хора трябва да се останат вкъщи да гледат децата си, тъй като нямат друг избор. Същевременно първи обнадеждаващи данни за намаляване малко на темпа са на лице. Аз току-що гледах данните от вчера на Европейския център за контрол на заболяванията и те показват, че сравнявайки двете 14 дневки, които винаги сравняваме, ние имаме намаление с 7,1%. Средното намаление за Европа е 7,6%. С две думи, тенденцията е на лице, но тя е много крехка, много в началото и аз лично мисля, че не трябва да пропилеем този ресурс, който набрахме с бързо отмяна на всички мерки, тъй като много бързо ще се върнем в изходна позиция. Но имаше ли смисъл от затварянето на детските градини и училищата? Всъщност това е въпросът. Всичко има смисъл, когато води до намаляване на темпа на заразата, по-малко болни, по-малко починали. Има смисъл и той се вижда. Въпросът е колко и с каква строгост да продължи, за да съчетаем това, което винаги казваме. Ограничителните мерки с възможността да продължим да живеем и да работим. Доцент Кунче, смятате ли, че навсякъде мерките се изпълняват? И тук не говоря само за това, че видяхме кадри с припълнени магазини в последните дни. Но ние показахме в новините по света и у нас как в малките населени места продължават да си сядат по кафенетата хората. И за зелени коридори изобщо пък не са и чували. Не знам доколко това е въпрос. Всички виждаме какво става и лично аз съм много разочарован от поведението на много хора, но очевидно това е нашата народопсихология. Така разбираме нещата, така се държим. Сега да искаме всичко това да се ограничи чрез контрол, разбира се, ние не сме спрямни. Аз не искам да се героизираме, но нямате представа какво свърши за 9 месеца с темата на РЗИ. И когато казваме пратете на проверка, трябва да знаем, че пращайки на проверка, оставяме някой без да успеем да му връчим предписанието за карантина, защото това са хората, с които разполагаме и те не могат да свършат 5 пъти повече работа от нормалното. Като казвате карантина, има ли вече преосмислено решение, всъщност какво е решението в този един момент, що се отнася до медиците? Има ли разлика в карантинирането на медиците? Ние очакваме промени в това отношение, предложили сме ги, докато обаче те не станат факт, няма. Просто нямаме избор. Ние не можем да се лишим от такъв голям брой медицински лица. Нямам предвид само лекари и санитари и сестри. Така че за мен е оправдано там при отрицателни резултати да не се изчаква пълния срок на карантината, но това е решение, което трябва да стане нормативна база и тогава да се изпълни. А ще се приравнят ли антигенните тестове с PCR-ите? Да, според мен ще се приравнят. Аз не съм чак такъв привърженик на това. Знам, че нормалното мислене е ми да, има скрита заболяемост. Ние знаем, че има скрита. Предполагаме какъв процент е. Само, че вижте, когато говорим за бързи антигенни тестове, трябва да си даваме сметка, че има поне 30-40 различни фирми и различни наименования. Някои от тях са по 5 лева, други са по 25. И повярвайте ми, те не са равностойни. И казвайки, че всички антигени от тук нататък са равни на PCR, ще има разминаване в резултатите. Какво се случи с идеята COVID-болници да има и чисти болници да има? Или беше ясно, че това е невъзможно?
Това зависи най-вече от условията, реалните условия на всяко едно място. Затова до голяма степен очакваме областните щабове са тези, които решават и да препоръчат какво би им свършило работа. Те се опитаха, но не успяха. Видяхме дори в Пловдив, че да, не се случи. Да, не е лесно. Да, точно така е. И затова мисля, че централизирани наложени решения тук няма да работят. Вижте, това леко задържане на хората, които се нуждаят от хоспитализация, даде въздух на системата и ние в момента, с изключение на 2-3 области, нямаме проблем с осигуряването на лекла за болни хора. Там, където в момента, тъй като разликите, пак казвам, са доста големи между отделните области, там може да стои този въпрос и са свободни колегите да предлагат най-доброто решение. Съжалявате ли за нещо направено или не направено до момента? Чувате постоянните критики за това, че се изпуска контрола? Аз не мисля, че се изпуска контрола. Има една много хубава, аз ви цитирам навсякъде, термин, който въведе Европейската комисия, Learning by Doing, което значи, че всички се учат работейки и се учат от резултатите, от грешките си. Това не важи нито само за България, нито само за Европа. Коя голяма грешка отчитате вие лично? Има ли такава? Моля? Каква голяма грешка отчитате вие лично? Имате ли такава? Не мисля, че разбрах съвсем точно въпроса. Грешка, някоя грешка ваша като решение на щаба или ваша лична, можете ли сега да посочите? Разбира се, много могат да се посочат. По-скоро те не са някакви грешки, а са залитания в една или друга посока. Дали ако сме много оплашени, вземаме по-силни мерки? Дали ако след това много желаем да се върнем към нормалния живот, не избързваме и разтягаме пък съвсем мерките? Ето това е трудно, но виждате какво става. Европа обещаваше на всички една свободна Коледа. Това, което се случва, е точно обратно. В момента всички страни в Европа затягат мерките, защото виждат, че все още не е излизаме. А у нас за Коледа, като казвате на финала на нашия разговор, как виждате празниците? Можем да изкараме едни съвсем нормални празници в малко по-ограничен състав, да се събираме семейно, но не повече от 10-15 души. Това не крие чак такива рискове. Ние с тия хора си контактуваме ежедневно и сега. Само че ако му отпуснем края, ако тръгнем да обикаляме с стотици по магазините, ако вземем да се събираме в едни огромни компании, резултата ще го видим още на 7-8 януаря. Нашия разговор продължи малко повече, отколкото беше нужно, но ще си позволя, доцент Кунчев, на финала на един личен въпрос и към вас, защото споделихте, че получавате заплахи. Защо според вас? С какво си навлякохте гнева на хората? Между другото, преди месеца и подобно отношение имаше и към генерал Мутафчийски. Не, то има към всички участници в щаба. Аз не искам да изтъквам на преден план на лични проблеми, ами на, как да кажа, на лошо възпитание и на нисък интелект на много хора. Това да обвиниш някого за това, че има вирус, а това, че ние даваме информацията, не значи, че сме го създали, не значи, че го разпространяваме. Така че е хубаво да насочат негативната си енергия в правилна посока, а не към нас. Ще има ли връщане на сутрешните брифинги, ежедневни такива? Аз не мисля, че за момента това е наложително. С този ежеседмичен брифинг ние даваме достатъчно информация. Така че за сега това върши работа. Благодаря ви много. Бъдете здрав и отново се надявам да се видим и в нашото студио. Разбира се, за да продължим тази тема, защото въпросите наистина са много. И нещо, което коментирахме с доцент Кунчев, сега ще продължим отново. Това е линия в днешното ни предаване, а именно образованието в момент на пандемия. Кога и как учениците ще се върнат в класните стаи, за това ще говорим в следващите минути с Диан Стаматов, председател на Съюза на работодателите в системата на народната просвета. Директор на 119-то столично училище. Здравейте! Здравейте! А ще включим в разговора Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители. Да започнем обаче с мнението ви като директор. Рано ли да се мисли за връщането на учениците в класните стаи? Чухте, може би, преди малко какво каза и доцент Кунчев, а и преди това и родители. Най-вероятно, сегашната идея в края на началото, всъщност, на януари, на 4 януари, да се започне доста правилна, с оглед на ситуацията, че в някои училища вече 2 месеца върви дистанционното обучение. И каквото и да си говорим, формата, който предлага дистанционното обучение, не може да е това, което е присъственото. Естествено, наближава и края на първия учебен срок.
Кога ще е той, знаете ли? За първи път той ще е доста различен в отделните училища, съобразно спецификата, която са предложили и избрали самите колективи. Предполагам, че на повечето места ще бъде на 2 февруари, а на 4 ще започне втория срок. На някои места обаче това ще е с няколко дни по-нататък във времето. Рано ли е да се притесняват, например, седмокласниците за подготовката си за изпитите? Мисля, че изобщо не трябва да се притесняват. Въпреки това, тяхната подготовка трябва да бъде на изключително голямо ниво. И сегашните обстоятелства, при които са в домашни условия, въпреки затрудненията, трябва да допълнително да ги мотивират, за да се подготвят и да представят максимално добре своите знания. Аз ви питам, защото стана ясно, че ще бъде удължена малко учебната година. Заговори се дори, кажете дали е спекулация или не, че може и изобщо лятото да отиде в учебен процес. Как тогава всичко ще бъде? Прекалено е рано да се говорят за такива крайни, според мен, решения. Удължаване на учебната година вероятно ще има за отделни класове и това са от 1 до 6 клас. Но едва ли за тях ще бъде нещо негативно, защото в момента затворените първокласници и цели начален етап биха искали да бъдат в реална училищна обстановка. За седмокласниците е ясно, че изпита им е в средата на месец юни и няма промяна в него, така че няма притеснения по отношение на провеждането, както и по отношение на формата на провеждането на изпит. Организацията в училищата, ще говорим за това след малко. Сега обаче предлагам да включим в нашия разговор Янка Такева, защото допълнителен отпуск в размер на 10 работни дни ще имат учителите, които са преболедували COVID-19. Между другото, защо се налага това? Е достатъчно ли с тези 10 дни според вас? Това според мен е най-малкото, което трябваше да бъде направено. На пръв поглед вероятно звучи малко стряскащо, но много колеги преболедуваха COVID с много сериозни усложнения. И дните, които са предложени от болнични, от здравните власти, не са достатъчни, за да успеят да се възстановят. На тях е необходимо известно домашно така продължаване и успокояване. И тези 10 дни са глътка въздух за самите тях, както и за семействата им. И нещо друго, при злоупотреба с предоставените на децата дигитални устройства за обучение в електронна среда, ще се спират социалните помощи. Имате ли вече такива сигнали, познавайки си и вашите деца, разбира се, и родители? Разнообразието на децата в страната е доста голямо, чрезто което ръководен няма такива случаи. Най-вероятно има, защото някъде в страната, тъй като и Образователното министерство изтъкна подобни ситуации, според мен е редно да се компенсира направения разход от семействата, защото в тази ситуация, която и няма лаптопи на пазара, е добре семействата да поемат този ангажимент. Да, ще видим сега обаче какво мислят и синдикатите по тази тема. Янка Такева сега включваме в нашия разговор. Познавате председател на синдиката на българските учители. Госпожо Такева, интересно ми е вашето мнение наистина за тези 10 работни дни допълнителен отпуск. Достатъчни ли са за учителите да се възстановят, ако са преболедували COVID-19? Добро утро на вас, на всички слушатели и на колегата Стаматов. Да, това беше по мое предложение. Аз и господин Стаматов минахме през този ад на заболяването. В момента продължавам да се възстановявам. Да, смятам, че тези дни допълнителен платен отпуск са достатъчно за всички работещи в системата на образованието, които са боледували и не дай си Боже, ще боледуват. И още едно решение, обаче, нека да коментираме, защото той има и финансово изражение. 30 лева месечно за компенсиране на разходите за консумативи на учителите. За какви консумативи става дума? Става въпрос за всички учители, които работят със собствени лаптопи, работят от домовете, изразходват своите си лимити месечни за интернет, толкова струват разходите. На този етап изчисляването, което направихме
в страната дава възможност да се погасат по 30 лева на учител от 1 януари 2021 година. А за допълнителни консултации на отсъстващи повече от 10 дни заради заболяване на ученици пък са предвидени по 15 лева на час. Как ще се доказва това, особено в онлайн среда? Ами, много лесно се доказва, както миналата година се доказваше, тази година също. Плюс това директорите на учебните заведения имат тази контролна функция. Те разполагат с тази информация, така че няма да има абсолютно никакъв проблем. Това са неща, които са проиграни в образователната система и слава Богу, ние нямаме абсолютно никакъв проблем, само че лекторските тук са по 15 лева на час и аз смятам, че колегите учители, както всяка година, така и сега, ще положат всички усилия да се компенсират знанията на децата не само с удължаването на учебната година с 2 седмици, така както казахте преди малко във вашето предаване, но и с тези компенсиращи уроци, които ние от 12 години ги имаме в образователната система. Всяко лято деца от училища, които имат дефицити в образователната система, посещават около 2 седмици училището, за да може да наваксат пропуските. Господин Стаматов, ще трябва и тук да влезете в роля малко и да контролирате нещата, доколкото виждам. Лесно ли ще се случва това, включително с тези нови решения? Това върви още от началото на учебната година. В отсъщото, което ръководя в дистанционен формат, са избрали някъде около 30 семейства. Не е голям брой, но най-вероятно една част от тях превръщане на учениците в реална среда ще продължат да искат да са в дистанционен формат. На този етап това не е проблем и дано да не ви изненадам, но приключваме от календарната година доста добре в чисто финансово отношение, въпреки кризисната ситуация. Така че тези 30 лева въобще не са проблем, според мен, за нито едно училище, независимо от неговия мащаб. Но в крайна сметка, като говорим за компенсация на учителите, родители и някои, казват пък ние се превърнахме в учители и вършим много голяма част от тяхната работа. Вярно ли е това? Тази тяхна подкрепа е необходима. Не, не са се превърнали в учители. По-скоро са поставени в една друга ситуация. Всички сме в различна ситуация. Тяхната подкрепа е много важна. Наистина им е дотегнало, вече почти 7 пълни месеци са в домашни условия. Дано това да приключи бързо. Госпожо Такева, на финала и вашето мнение, трябва ли да се върнат учениците в клас и при някакви нови мерки или трябва да се случва това? Аз съм дълбоко убедена, че родителите, които казват, че се превърнали в учители, е точно така. Първо, родителя е учител от самото раждане на своето дете. Но сега го поставихме по време на дистанционното обучение, особено първи, четвърти клас, той да се справя с нетипични функции, които са функции на ограмотяването. Така че ми е много трудно и аз смятам, че трябва постепенно да се връщат децата в клас и то при много строги мерки, при много строги изисквания, както и до сега колективите правеха в българското училище. Добре, благодаря ви. И съответно и детите градини. Благодаря ви за това включване. Благодаря и за това, че вие бяхте при нас в студиото. Господин Стаматов, ще видим до кога и как това ще се случва. Всъщност, първо ще се види с детските градини, така че и там дали трябва да се върна децата или не. Може би последно изречение. Според мен трябва да се направи този опит още другата седмица да се върнат, защото много семейства са силно притеснени и това е един сериозен сигнал, че нещата биха могли да дойдат в един нормален ритъм. Естествено, постепенно 4 януари трябва стъпаловидно, не изведнъж да се върнат всички ученици в училищата, за да има все пак известна дистанция. И тук, накрая, ще ми позволите да апелирам към всички мои колеги директори да продължат силно да вдъхновяват учителите в тази ситуация, която е много по-различна и това тяхно вдъхновение да се
разпространи сред учителите и семействата в предколедните празници, които най-вероятно ще бъдат също толкова различни. Да, така се очертават със сигурност да бъдат различни тази година. Благодаря ви още веднъж за този коментар в нашото студио. Ние ще се върнем на темата за образованието и в контекста на детските градини след малко. Но сега отново темата с вакцинирането. Готови ли са GP-тата и какви са нагласите на техните пациенти? Очакваме да разберем от екипа ни, който е в Пловдивското село Белащица. Там Димитър Димитров и оператора Васил Кръстев са в кабинета на един личен лекар с дългогодишен опит. Добро утро. Добро утро. Намираме се в кабинета на доктор Костадин Сотиров. Той е председател на регионалният съюз на общопрактикуващите лекари. Доктор Сотиров, веднага да ви попитам. Питат ли вече хората за новите ваксини? Да, вече се интересуват предимно по-възрастните хора, както и колеги или медицински сестри, които работят, нали, по болниците. Те се интересуват. Тези хора, които се интересуват, с каква нагласа са? Ще ползват ли тази възможност да сложат безплатна ваксина доброволно? И вие самия готов ли сте да го направите, защото лекарите са група, която трябва да бъде вакцинирана първо? Сега към момента те питат за информация за ваксините, но такава информация подробна и аз не мога да им дам, тъй като все още не е готова кратката характеристика и няма как да я прочетем. Може да се запознаем с тази, която е на британската здравна служба, само че там правилата за имунизиране са различни от нашите и затова не може да я приложим директно. В националния план за вакциниране, който сега предстои да бъде одобрен, вие къде ще се включите? Кога реално личните лекари ще могат да започнат да работят по него? Транспортирането и съхранението на тази ваксина, която първа ще бъде внесена, е малко по-сложно. То не може да се извършва в нашите кабинети, където хладилница с температура от 2 до 8 градуса, колкото за обикновените температури, ще бъде само в рези. Затова е логично в първите два етапа, когато се имунизират организирани колективи, болници, нали, големи или заведения, нали, социални, имунизацията да се прави на место. А там, където няма така сгрупирани, организирани колективи, както сме ние, примерно, общопрактикуващи лекари, в имунизационния кабинет на РЗИ, така както беше 2009-та мисла за имунизация за свински грип. Те се правиха само в имунизационния кабинет на РЗИ. Вие имате ли условия, където да съхранявате ваксините, доколкото разбирам, извън тези специални условия при специални температури до минус 70 градуса, така че в рамките на 4-5 дни те да бъдат годни за поставяне? Ако ваксините могат да се съхраняват при условия от 2 до 8 градуса, ние имаме възможност да ги съхраняваме. Ето това е, нали, примерно хладилничето, което аз ползвам. С малко останали ваксини има. Това е термометър за температурата. Към момента е 3 градуса. Ще го затворя, да не се качва, да не се стоплят. В същия този хладилник ще сложите и... Ако позволява такова съхранение в рамките на 3 до 5 дни, може, като ще направим предварителен списък с хората, които ще се имунизират тук, с определен час, нали, те идват, отваряме флакона, имунизираме. На по-късен етап в плана ще се разчита много личните лекари да съветват своите пациенти кога, как, дали има необходимост да поставят такава ваксина. Готови ли сте да окажете такова съдействие? Да, по същия механизъм, по който ние извършваме това съветване за останалите ваксини, по същия ще го направим и за този. Ние имаме връзка с нашите пациенти, те имат доверие в нас. Важното е ние да сме добре информирани за ваксината. Има неща, които са за доизчистване, като примерно как ще става отчитането на ваксините. За сега проблем е това, което е написано в стратегията за имунизирането срещу COVID, че ние трябва, освен по начина, по който до сега отчитаме ваксините към здравна каса и РЗИ, да ги отчитаме допълнително и в регистъра за COVID. Предстои ви много работа, за да успеете да координирате и вашите действия с Министерството и с Националната каса. Това е за сега. От тук ще продължим да следим процеса отблизо. Благодаря ти. Да, ще продължим да следим тази тема. А вече да и към обещаната с акцента детски градини. Знаете, заговори се, че ако мерките дадат резултат, първо детските градини и ясли ще бъдат отворени. Модел, който всъщност познаваме и от пролета.
Каква готовност имат в София това да се случи? Сега това ще попитаме заместник кмета на София Тодор Чобанов. Добро утро, господин Чобанов. И така, датата 14 ли е така реалната това да стане другата седмица? Здравейте! Системата на детските заведения е много организирана система. Тя може във всеки един момент да бъде върната в работен режим. За съжаление обаче в София ситуацията с пандемията е далеч от това, което смятаме, че е безопасно за детските градини, тъй като знаете, че там имаше много случаи на заболял персонал, имаме и случаи на дечица, така че по-настоящем данните, с които разполагаме в столичния щаб, не ни позволяват еднозначно да заявим, че има възможност от гледна точка на пандемията да бъдат отворени градините. Ще направим специално заседание на щаба, ще обсъдим наличната информация, но за момента ситуацията действително ни тревожи. Тогава категорично не може да се каже, че другата седмица децата тръгват на детска градина, така ли да разбирам? Можем да кажем, че ще направим специално обсъждане на щаба, ще се чуят всички аргументи, но за момента информацията, с която разполагаме за София, за голям брой заболели, нови случаи, за голям процент на положителни тестове, което автоматично ни води към въпроса дали е безопасно за персонала и най-вече за децата, разбира се, да отворим градините. Ние разбираме желанието на всички родители да се върнем към нормалния ритъм, но същевременно трябва да сме сигурни, че това няма да доведе до рязък скок на заболеваемостта. Но вие говорите за разпространението на COVID-19 в София като цяло. Каква е картината, що се отнася до детски градини и ясли? Има ли много заболели учители, персонал? Както за останалите области, които наблюдаваме, и тук щабът ежедневно събираше данни за заболеваемостта при персонала и на училищата, и на детските градини. И да, действително, спрямо общите размери на пандемията в София, заболеваемостта в детските градини беше много висока. Имахме няколко градини, в които на практика почти целият персонал беше болен, което правеше невъзможно тяхното функциониране. В градините има и много възрастни хора, хора на 70 и нагоре, така че ние сме длъжни да отчетем тяхните възможности за справяне с такива ситуации и имахме много случаи на разболели се служители или учители в детски градини. Тогава при евентуално все пак отваряне на детските градини, ако се вземе такова решение, нужни ли са нови мерки в яслите и в детските градини? Говоря за носене на маски и от децата, което е доста сложно, нека си го кажем. В тази възраст градинската и особено, разбира се, яслената, това с носенето на маски не е реалистично. Така че трябва да отчетем всички фактори. Пак подчертавам, ще направим специално обсъждане на щаба по тази тема. Но за момента информацията, с която разполагаме за хода на пандемията в София, не ни позволява категорично да заявим, че е безопасно да отворим детските градини. Аз пак ви питам за хората, учителите и помощния персонал. Срещате ли откази да се върнат на работа, пускане на отпуски, взимане на болнични и прочие? Има си доста болни хора, има си доста хора в карантина. Ситуацията е сериозна. Да, има и хора, които напуснаха. При първата вълна на пандемията имаше значителен брой напуснали служители. Това са най-вече много възрастни колеги, които имат сериозни притеснения за здравето си. И сега също вероятно има такива случаи, но те са много по-малко. Отделни случаи са на фона на това, което беше при първата вълна. Ако все пак се даде възможност родителите да решават дали да пуснат детето си на ясла или детска градина, други пък не, как ще се извиняват отсъствията на задължителните групи? Служебно извиняваме всички отсъствия, това беше вече организирано, така че нека родителите нямат притеснения, но пак подчертавам, за момента големият въпрос е имаме ли данни за решение, което ни води към отваряне на детските градини. За колко време може детските градини да се отворят? Сега все пак и зимата. Трябва ли някакво техническо време, например, да се отоплят те, защото в момента предполагам, че парно не работи там? Всички градини са обезпечени от гледна точка на отопление, така че пак казвам, системата е много дисциплинирана, не е това проблема. Тя може да бъде рестартирана веднага, но нека все пак първо да обсъдим, да видим какви са реалните рискове и чак тогава да вървим към едно отваряне. Пълни ли са така наречените дежурни детски градини, онези, на които приемат деца на хора, които са на първа линия в борбата с COVID-19? Да, имаме такива градини, има и деца в тях. Търсим и други механизми, така че тези колеги, които са на първа линия, тези действия на хора, на които разчитаме най-много при справянето с пандемията, да са спокойни за техните деца.
И на финала да обобщим вашия съвет и вашето лично мнение, като управа говоря в София, какво е трябва или не да се отворят детските градини сега до края на годината. Нашата оценка на база на информацията, с която разполагаме, моята лична, е, че все още рискът в София е твърде голям и действително не можем със спокойно сърце да заявим, че може да се отворят детските градини, просто защото данните, които получаваме, включително и за вчера, не са все още достатъчно добри. Благодаря ви за това включване в деня започва. Очевидно очакваме такова решение както на местния щаб, така разбира се и на национално ниво. И следейки тенденциите за разпространението на COVID-19 в страната, чухте вече различните гледни точки по темата, включително и на държавния главен здравен инспектор. А сега към друга тема, която знаете следим в нашето предаване. Вчера беше последния ден за годината и за германското председателство, съвет, на който се очакваше да бъде дадена зелена светлина за одобряване на преговорите, за започване на преговорите на Република Северна Македония и Албания за членство в Европейския съюз. Заради позицията на България това не се случи. Прозвучаха и думи на упрек, цитирам, не можем да постигнем целите, свързани с разширяването заради исканията на една единствена държава, които не се подкрепят от останалите 26 страни. Това заяви министъра на европейските въпроси Михаил Рот, преди съвета по общи въпроси. В нашата страна, по-скоро тази по-твърда позиция на България се приема доста добре, може би за първи път поне такива са проучванията и на общественото мнение. Категоричната ни позиция защитава нашите интереси. По-рано в предаването обаче видяхте и каква реакция има вече и от Скопие. Голяма геостратегическа грешка нарекоха те позицията на нашата страна да спре за момента преговорения процес с Република Северна Македония. Та всичко това ще коментираме в следващите минути с историка професор Петър Стоянович. Добро утро! Добър ден! Успяхме ли да обясним на Европа какъв всъщност е проблема и защо заемаме такава страна по темата Република Северна Македония? Мисля, че по-скоро не. Това не сме и като по правилата. А и по принцип всички перифер на Западна Европа държави трудно могат да обяснят на Брюксел, както обичаме да казваме, трудно могат да обяснат специфичните въпроси, които вълнуват. Ако смятате, че сме могли добре да обясним и Линденското въстание, или преди това съединението, или участието ни, да кажем, в Междусъюзническата война, лъжите. Това винаги е било един много голям минус на България, не само на България, но тъй като ние говорим за нас си, това е било винаги голям проблем да можем да артикулираме и да аргументираме нашата гледна точка. И което е особено важно, само да завърши изречението, ако обичате, да умеем в един определен момент да правим компромис, тъй като политиката е на първо място. Да, аз всъщност исках да продължим в този ред на мисли. Смятате ли тогава, че имаше някакво пропуснато време, което сега се опитваме да наваксаме? Годините назад не сме направили нещо напълно достатъчно, чисто политически, да сега някак си изненадани от Скопие, от Брюксел за нашата реакция и позиция? Ние винаги сме по някакъв начин. Дали ще е това не е нещо като усещане за. Още в началото на 90-те години, когато знахме Република Македония, тогава така казваше, ние го направихме през Скопие, естетично, с ура и да живеем. Все едно гледаме документален филм за възстанията и съединения. Политиката, особено политика, е нещо много. И в момента, в който човек, особено политическия човек, позволи емоцията да надделее над разум, обикновено се получават такива недомислици, включително и като нашето отношение към Скопие. Защото от една страна ние сме изпълнени
с възроден Пламен Попов, братята от тата Деве Баир. От друга страна, очакваме съвсем естествено след десетилетие на югославска и сръбска пропаганда и пълно промиване на мозъците, тези хора някакви да мислят с категориите на Пърличев и Гоце Делчев. Няма как. Затова външната политика е наука и всяка друга и трябва да се прави от професионалист. Да, но като казвате за различните влияния в Република Северна Македония, сега се чуха упреците, че като не сме им дали зелена светлина за Европейския съюз, ги оставяме в ръцете на много руско влияние. Вярна ли е тази теза? Ние не ги оставяме, те са. В главите на всеки един управляващ в Република Северна Македония все още силно звучи отчасти Аврора и най-вече югославската тръба. А тъй като не бива да забравяме, че въпреки своите симпатични икономически плюсове, Югославия всъщност беше короната на великосръбския шовини. Разбира се, казвам го малко по-патетично, но нали, ранният час го предполага. Ние сега какво правим? Македония от сръбската заплаха ли? Или да подготвяме за членка на Европейския съюз. Нека да си дадем ясна сметка. И тук се връщам към това, което някак си забравяме. И то е, че ние от една страна и Западна Европа или онова, което пак казвам, обичаме наричам Брюксел, мерят нещата с различен аршин. Те възприемат западняците, да го кажем така, те възприемат и самата история по друг начин. Ние имаме едно съвсем устаряло възрожденско национално мислене. Онези там продължават вече с категориите на един 21 век, където българин, македонец, сърбин, бошнак, те отдавна нямат никакво значение в интересите на германския министър по европейските въпроси. И не. Да, благодаря ви, професор Стоянович, за този коментар в нашето студио. Очевидно тема, която тепърва ще пали дебати и политически, и исторически, както у нас, така и в нашата съседка. А сега към нещо, което ви разказваме от известно време в нашия ефир. 1700 студенти от Тракийския университет Стара Загора имат възможност за натрупване на стаж и практически умения чрез проекта на оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. 220 от тях са от медицински факултет на Старозагорското висше учебно заведение. Тази рубрика се осъществява със съдействието на оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020, съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд. Бъдещи лекари, лекарски асистенти, медицински сестри, акушери, лаборанти допълват своите знания и умения в реална работна среда, напъствани от специалисти в сферата. Положителното на тази програма е многостранно. Първото е, че по този начин студентите се запознават в реална работна среда с бъдещето, което ги очаква, и по този начин те повишават своята мотивация за подготовка в рамките на обучението, но повишава и тяхната мотивация за работа по специалността след нейното завършване. Освен това, по този начин и академичните наставници, и студентите откриват някои грешки или пропуски по време на тяхното обучение, които биха могли да бъдат компенсирани. Като студентска практика, бъдещите лаборанти от Тракийския университет опознават основите на микробиологията и вирусологията благодарение на практическото си обучение в една от лабораториите в Стара Загора. Съвременната и база им позволява да се обучават във възможно най-подходящата среда. Практиката ни помага на първо място да надградим нашите знания, които ни дават нашите преподаватели в университета. Също така е много добре за нас да упражним знанията, които нали, в реална среда, за да можем да видим кое как се случва, за да можем да видим къде са нашите грешки, ако нали, допускаме и за да може да ги коригираме. А знанията си студентите допълват от своя ментор, доктор Зоя Бънчева и екипът ѝ. Тук те могат да направят връзката между това, което учат в университета и което на практика
се случва в работната среда. Смятам, че това е една добра възможност за собствениците на лабораториите да си намират персонал. С работата бъдещите медицински сестри и акушерки се запознават в Университетска многопрофилна болница професор доктор Стоян Киркович и частна гинекологична болница в Стара Загора. Казваме, че професията е хубава и всеотдайна и трябва да се работи с желание. Хубаво е в България да останат млади хора, които да има с какво, нали, деца вика да се гордеем и че сме достойни за всичко. И децата имат желание, искат да учат, искат да практикуват тази професия. И е хубаво това, че имаме шанс за допълнителни часове, които да ни дадат повече знания, умения, тъй като всички знаем, сестрите в България са голям недостиг. И когато се включим и ние, сме една помощ. Мога да кажа, че се справят доста добре. Подготвени са и са много изпълнителни. А това са бъдещите лекари. Те са на практика в университетската болница в различни отделения. Напъствани са от своите ментори. Справят се много добре, изпълняват назначенията, които им даваме, освояват, освояват нови знания, както и това, което им показваме. Аз съм в отделение по хирургия, обаче самата дисциплина се води хирургия и онкология. Причината да я избера беше основно заради онкологията, тъй като в учебния материал не се засяга чак толкова. Практиката ни дава един по-различен поглед над нещата, дава ни повече време да общуваме и да работим с пациенти. Практиката сама по себе си ми дава много знания, много информация за самата дисциплина, за вътрешните болести като цяло. Освен това, Десислава трупа опит от началото на пандемията и като доброволец в COVID-отделението на Старозагорската болница. Взела решението още преди 9 месеца. Много рязко и много бързо, веднага, мигновено. А доктор Кристиян Найденов е преминал целия цикъл на проекта студентски практики, от стажант до ментор. Когато бях студент, се възползвах от тази програма, от този проект, за да допълня практическите ми знания по предмет, по който не ми беше достатъчна подготовката в университета. Това е и основната подбуда, основната мотивация на студентите да се записват в проекта до началото на пандемията. По проектът студентски практики студентите трябва да посещават мястото, което практикуват в продължение на 240 часа. И накрая мога да кажа, че студента бива възнаграден за това свое усилие, това свое желание с една стипендия, която е така в удовлетворяващ, бих казала, размер. Чрез студентските практики се цели да се улесни прехода от образователните институции към работното място и да се повиши успешната реализация на младите хора на трудовия пазар, както и да се подпомогне и насърчи изграждането на стабилни партньорства между образователните институции и бизнеса. Остана ни само да разберем и какво ще видим в 100% будни от Мария и Стефан. Секунди за тях. Здравейте. Добре, щоме секунди. Ще си говорим за днес е така денят от рождението на професор Стефан Данилов, на големият актьор Стефан Данилов, така че ще си говорим изключително за него с двама от най-изявените му ученици, Стефания Колева и Асен Батечки ще бъдат при нас. А кои още други интересни неща остават в 100% будни веднага след минутите в 9? Точно така, Румен Йовчев, първо ще ви кажа новите по света и у нас до утре, точно в 6.